3. Принцип за натрупване на аплономерността. Начинът да разберем какъв е приносът на Дарвин е като приемам предпоставката на телеологичния аргумент. До какъв извод трябва да стигнем, ако намерим часовник, захвърлен в пустоща? Тейли, както и Хилмовия клиент преди него, настоява, че часовникът свидетелства за това, че е извършено огромно количество работа. Часовниците, също като много други артефакти, не се появяват от само себе си. Те са продукт на онова, което днес се нарича развойна дейност. Тази е научно-приложни изследвания и разработки, които са свързани с разход на огромно количество време и енергия. Преди Дарвин единственият пример за процес от този тип е дейността на интелигентния занаятчия. Дарвин разбира, че по принцип същият ефект може да бъде постигнат чрез друг тип процес, при който работата се разпределя в рамките на продължителен времеви интервал и свършеното във всяка поредна фаза пестеливо се запазва за следващата, така че да не е нужно да се прави отново и отново. Иначе казано, Дарвин случайно се е натъкнал на твърдение, което можем да наречем принцип за натрупване на планомерността. Нещата в света, като часовниците, живите организми и какво ли не още, могат да се разглеждат като демонстриращи известно количество планомерност, която трябва да бъде получена чрез един или друг тип развойна дейност. Пълното отсъствие на планомерност, чистият хаос в традиционния смисъл на думата, е просто началната точка в процес като този. Един пунктуален начин за възприемане на разликата и тясната връзка между планомерността и порядъка ще ни помогне да си изясним този въпрос. Той е свързан с популяризираната от физика Ервин Шрёдингер с Крадингер 1967 идея, че животът може да бъде интерпретиран от гледна точка на втория закон на термодинамиката. В физиката редът или нивото на организация се измерва чрез температурния градиент между регионите в пространство-времето, ентропията е мярка за безредието или обратното на реда и според споменатия втори закон, във всяка изолирана система тя нараства в хода на времето. Иначе казано, разликите неизбежно се заличават. Ето защо вторият закон представя Вселената като система, преминаваща от състояние на по-високо ниво на организация към състояние на безредие, наречено топлинна смърт едно. Една откъде се е взел първоначалният порядък? Най-доброто обсъждане на този въпрос, което ми е известно, е в 7 глава на Пенроуз 1989. Какво тогава са живите същества? Те са обекти, които успешно се противопоставят на разпада, поне за известно време, благодарение на това, че не са в изолация, а черпят от околната си среда всичко, което е нужно за тяхното съществуване. Психологът Ричард Грегъри дава съвсем ясен израз на тази идея. Зададената от ентропията стрела на времето понижаването на нивото на организация, изразяващо се в изравняване на температурните разлики, има статистически характер и допуска незначителни локални отклонения. Най-удивителни сред тях са живота, който систематично намалява ентропията и интелигентността, пораждаща структурни и енергийни различия на фона на очакваната постепенна смърт на материалната вселена, предизвикана от ентропията. Григори 1981, 136. Освен това Грегъри приписва на Дарвин ключовата идея, че благодарение на понятието за естествен отбор можем да проумеем нарастването на комплексността и порядъка при организмите в хода на биологичното време. По този начин не само отделните организми, а целият еволюционен процес, който води до появата им, могат да се разглеждат като физични феномени, противни на общата тенденция, проявяваща се в хода на космичното време. Този техен аспект намира израз в заглавието на класическото изследване на Уилям Калвин реката, която тече наобратно. Пътешествие от големия взрив до големия мозък, 1986, в което той разглежда връзката между космологията и теорията за еволюцията. Следователно планомерност се наблюдава при онези неща, които са живи организми, техни части или творения, съдействащи им в борбата срещу безпорядъка. Да се противопоставяш на втория закон на термодинамиката не е невъзможно, но пък има висока цена. Да разгледаме, например, желязото. Това е изключително полезен химически елемент, който е нужен, за да запазим тялото си здраво, а също е безценен в качеството си на компонент на стоманата, един изключителен строителен материал. В миналото планетата ни е разполагала с огромни залежи на желязна руда, но те постепенно се изчерпват. Означава ли това, че желязото на Земята все някога ще свърши? Едва ли? За изключение на онези няколко тона, които са били изстреляни от вътземната орбита под формата на компоненти на космически сонди, днес на нашата планета има толкова желязо, колкото е имало и преди. Проблемът е в това,
че все по-голяма част от него е пръснато наоколо под формата на ръжда, на молекули железен оксид и други второкачествени материали с ниско съдържание на желязо. По принцип желязото от всички тях може да бъде повторно извлечено, но за това ще бъде нужно огромно количество енергия, която трябва умело да бъде натрупана и насочена с цел това да бъде постигнато. Тъкмо организацията на сложни процеси като този е отличителен белег на живота. Грегъри илюстрира това твърдение с помощта на един изключителен пример. Стандартна учебникарска илюстрация за насочеността на процесите, управлявани от втория закон на термодинамиката, е твърдението, че е невъзможно от яйца на очи да направиш сурови яйца. Е добре, не е точно невъзможно да направиш нещо такова, но това би било изключително скъпа и трудна задача, изискваща непрекъснато движение в посока, обратна на зададената от втория закон. Колко ли би струвало да направим машина, в която вкарваш яйца на очи и получаваш сурови яйца? Всъщност, това не е чак толкова трудно, за целта е нужна само една кокошка, която ще храните с яйца на очи, тя ще ви снася сурови яйца, поне за известно време. Кокошката не е първия пример за невероятно комплексна система, който би ви дошъл на ум, но има нещо, което тя е в състояние да направи, въпреки че е непосилно за устройствата, създадени от нашите инженери. Колкото повече планомерност наблюдаваме в дадено нещо, толкова повече развойна дейност трябва да е протекла, преди то да бъде създадено. Като истински революционер Дарвин се възползва в максимална степен от старата система, запазва вертикалното измерение на Вселенската пирамида, използвайки го като мярка за планомерността по отношение на всяко от нивата в нея. В Дарвиновата схема, също както при традиционната пирамида, умът е разположен в горната част, сред онези неща, които са планомерни в максимална степен, както ще видим в 13-та глава, част от причината е това, че умът има способността да трансформира сам себе си. Това означава обаче, че умът е един от най-късните резултати, към ден днешен, на креативния процес, а не, както твърди старата версия, негова причина или източник. Продуктите на нашия ум, артефактите, които играеха ролята на първоначален модел в разглеждането, трябва в съответствие с това да се разглеждат като притежаващи още по високо ниво на планомерност. Одите на Китс могат да претендират, че са резултат на поразгърната развойна дейност от един славей, например, поне що се отнася до невежите в биологията поети. Какво да кажем обаче за един кламер? Очевидно кламерите са съвсем елементарни в сравнение с който и да било примитивен жив организъм. В определен смисъл това наистина е така, но нека да се замислим за миг. Да се поставим на мястото на Пейли и да си представим, че той се разхожда по наглед пуст плаж на далечна планета. Какво би го развълнувало повече, мида или грапа за събиране на миди? Очевидно преди на планетата да се появи грапа, трябва да се е появил някой, който да я направи, а той би трябвало да е доста по-сложно устроен от една мида. Само теория с логическата структура на Дарвиновата би могла да обясни как са се появили неща, демонстриращи планомерност, тъй като всяко друго обяснение би ни отвело или в порочен кръг, или в безкраен регрес денят 1975. Старият път, пътят на Лок, изхожда от принципа, че за да бъде произведен разум е нужен разум. Това вероятно винаги е изглеждало самоочевидно за нашите предшественици, които поне от времето на сръчния човек, Homo habilis, та чак до разумния човек, Homo sapiens, сами са произвеждали артефакти. Никой никога не е виждал копие само да си направи ловец от подръчни материали. Децата припяват нужно е нещо, за да се знае нещо, но още по-убедително би прозвучало, нужно е нещо голямо, за да се получи нещо по-малко. Всеки светоглед, изхождащ от такива идеи, незабавно ни изправя пред един смущаващ въпрос, забелязан още от Хюм. Ако Бог е сътворил всички великолепни неща, които ни заобикалят, то кой е сътворил Бог? Някакъв свръхбог. А кой е сътворил този свръхбог? Свръхбог. Или пък Бог е създал сам себе си? Не е ли било това непосилна задача? Нужно ли е било време? Иска ли питане? Тогава можем да си поставим и въпроса дали сляпото придържане към тази ирационална вяра превъзхожда с нещо отричането на принципа, че разум и планомерност могат да бъдат създадени само от разум. Дарвин ни предлага обяснение, което всъщност е съобразено с прозрението на Пейли, за да бъде създаден часовник е нужна много работа, която не идва без нищо. Колко планомерност е налице в дадено нещо? Никой все още не е измислил метод за количествена оценка на планомерността, който да отговаря на всички наши потребности. В различни научни дисциплини в момента се провеждат изследвания,
посветени на този проблем, а в шеста глава ще разгледаме една естествена метрика, която осигурява приемливо решение в някои частни случаи. Преди това обаче можем да си съставим интуитивна представа за разликите в планомерността, налична в едно или друго нещо. В автомобилите има повече планомерност, отколкото в велосипедите, в акулите от амебите, а дори и в най-късата поема от надписане газете тревата. Точка. Сякаш дочувам скептичния читател, който възкликва, аха, я почакай. Нима всичко това е безспорно? Не, разбира се, но съвсем скоро ще се опитам да обоснова тези твърдения. За сега бих искал само да се възползваме от някои лесно достъпни, макар и наистина ненадежни интуиции по въпроса. Дясна кръгла скоба. Законите за патентите, включително този за авторското право, е хранилище на интуиции от този тип. Колко ново трябва да е едно нещо, за да можем да претендираме за патент върху него? В каква степен можем да заимстваме от чужди интелектуални продукти без да се отблагодарим за това или да дължим обезщетение? Това е щекотлив въпрос, който често сме принудени да решаваме по съвсем произволен начин, въпреки че решението ни има потенциала да предизвика безкрайни спорове. Нормата в спорове като тези се задава от интуитивното ни усещане за това какво количество планомерност изключва напълно възможността да става дума за чиста случайност. Интуициите ни по въпроса са доста силни, ще се опитам да покажа, че освен това те са и напълно коректни. Да допуснем, че някой писател е обвинен в плагиатство, а обвинението се основава на един параграф от негов текст, който е почти идентичен на параграф от друг текст, за който се предполага, че е негов първообраз. Възможно ли е това да е само случайно? Всичко зависи от това в каква степен разглежданият текст е шаблонен или клиширан, но повечето текстове зубем на цял параграф са достатъчно специални, по начин, който предстои да разгледаме, за да изглежда твърде неправдоподобна идеята те да бъдат сътворени два пъти напълно независимо. Нито едно съдебно жури не би накарало прокурора в дело за плагиатство да покаже точно какъв е каузалния път, по който е осъществено предполагаемото копиране. Обвиняемият очевидно ще бъде този, който трябва да докаже, че колкото и да е неправдоподобно работата му е самостоятелна. Подобно е положението и при делата за промишлен шпионаж, вътрешността на новата серия джаджи на обвиняемия прилича подозрително на устройството на аналогична серия на ищеца. Възможно ли е това да е просто пример за конвергентна еволюция в областта на дизайна? В случай като този единственият начин да докажеш своята невинност е като представиш убедителни доказателства, че си извършил нужната развойна дейност, представяйки стари инженерни схеми, груби чертежи, тестови модели и макети, записки от обсъждания на възникналите по пътя проблеми и тази. На. Точка. В отсъствието на такива доказателства, но също и на реални свидетелства за шпионска дейност, вероятно ще се стигне до присъда при това основание. Космически случайности от такъв мащаб просто не се случват. Благодарение на Дарвин в биологията положението е същото. Това, което наричам принцип за натрупване на планомерността, не имплицира логически, че цялата планомерност на нашата планета произхожда от едно или друго разклонение на единствен източник, играещ ролята на корен или семе, но твърди, че тъй като всяко ново нещо, в което е налице планомерност, свидетелства за мащабни инвестиции в неговата етиология, то най-лесният начин то да бъде получено винаги е чрез копиране на поранни образци, които на свой ред са прекопирани от още поранни и тази. На. Запетая в резултат от което нужната при всяка стъпка развойна дейност е минимална. Известно ни е наистина, че има много случаи, в които нещо е изобретявано много пъти. Очите например се появяват в около дозина случаи, но всеки от случаите на такава конвергентна еволюция се осъществява на фона на повсеместно копиране. Логически възможно е всички форми на живот, които се срещат в Южна Америка, да са се формирали независимо от тези в останалата част на света, но това е невероятно неправдоподобна хипотеза, която трябва да бъде доказана за всеки отделен случай. Представете си, че на отдалечен остров открием нов вид птици. Дори все още да нямаме преки данни, че те са генетично свързани с останалите птици по света, това би било непреодолимо сигурно начално допускане, поне след Дарвин, тъй като птиците имат характерни черти, отличаващи ги от всички други живи същества едно. Това, че всички организми, също като компютрите, книгите и другите артефакти, са продукт на твърде специални каузални вериги, след Дарвин вече не е само надеждно емпирично обобщение, а дълбоко прозрение, което може да бъде положено в основата на цяла теория.
Още Хюм е бил неясно с това, захвърли няколко парчета желязо едно върху друго, без значение каква е тяхната форма и облик, в резултат те никога да се подредят така, че да се получи часовник. От друга страна, както той, така и неговите предшественици смятали, че за да обяснят това е нужно да се позоват на свойствата на ума. Дарвин обаче открива как да избегне позоваването на ума, благодарение на идеите си за това как пленомерността може да бъде запазвана и възпроизвеждана, а с това и натрупвана. Представата, че за да е налице пленомерност трябва да бъде свършена сериозна работа и следователно тя е ценна и подлежи на съхранение, а също може да бъде открадната или продадена, намира ясен израз в икономиката. Нима Дарвин не е бил облагодетелстван от това, че е роден в един меркантилен свят, в който вече са се появили Адам Смит и Томас Малтус, поради което градивните части на теорията му са били налице и той е трябвало само да ги комбинира по нов начин в продукт с добавена стойност. Ето виждате ли, идеята може да бъде съвсем лесно приложена към самата себе си. Запетая различните източници на пленомерността, вложена в Дарвиновата велика идея, ни осигуряват ценни прозрения за нея, но не намаляват стойността или обективността й, също както скромния произход на метана не се отразява върху неговата ефективност, когато го използваме като гориво. 4. Средства в развойната. Дейност. Небесни куки или кранове. Да извършваш развойна дейност не е същото като да ринеш въглища, това е интелектуална дейност. Това ни осигурява набор от метафори, които едновременно привличат и тревожат, просветляват и объркват мислителите, изправени пред странния мисловен обрат на Дарвин при видното приписване на интелигентност на самия процес на естествен отбор, за който Дарвин настоява, че е лишен от интелигентност. Нима всъщност не е неуместно това, че Дарвин е нарекал своя принцип естествен отбор, с всички антропоморфни конотации на това понятие. Нима не би било по-подходящо, както предлага Ейса Грей, да замени образността, свързана с насучващата десница за обсъждане на различните начини, по които може да бъде спечелена над преварата на живота Десмонд Дентмор 1991 с 458. Много хора просто не успяват да схванат идеята и затова Дарвин е склонен да обвинява самия себе си. Явно никак не ме бива в обясненията, признава той. Смятам, че естествен отбор е лошо подбран термин. Десмонд Дентмор 1991 с 492. Този двусмислен термин в продължение на повече от век провокира разгорещени спорове. Един от съвременните опоненти на Дарвин ги резюмира последния начин. Поради идеята на Дарвин, животът на Земята, първоначално разглеждан като очевидно доказателство за наличието на Творец, се интерпретира като резултат от процес, който според Добжански е сляп, механичен, автоматичен, безличен, а според Дебе е разточителен, сляп и непостоянен. Когато обаче тези критики си бъдат насочени към естествения отбор, този сляп процес бива сравняван с поет, композитор, скулптор, Шекспир за олицетворенията на същата тази идея за творческото начало, която естественият отбор е бил предназначен да измести. Смятам, че е достатъчно ясно, че в тази идея има нещо напълно погрешно. Бесел 1976. Или пък нещо напълно правилно. Изглежда, че според скептиците като Бетел има нещо парадоксално в това да определим процеса на еволюцията като сляп часовникар Докинс 1986, тъй като по този начин първо, чрез определението сляп, отричаме същата тази проницателност, целенасоченост и предвидливост, които утвърждаваме след това, чрез понятието часовникар. Други обаче разглеждат този начин на изразяване, за който предстои да се убедим, че не просто е вездесъщ, а е незаменим в съвременната биология като единствено правилния синтезиран изказ на безброй конкретни открития, до които сме достигнали с помощта на теорията на Дарвин. Просто няма как да бъде отречено поразителното великолепие на планомерно устроените живи същества, които се срещат в природата. Отново и отново, биолозите, озадачени от някаква наглед безполезна или дори неуместна особеност на дадено същество, най-накрая откриват, че са подценили изобретателността, невероятната гениалност и дълбоката прозорливост, вложени в творенията на майката природа. Франсис Крик закачливо именува това наблюдение с името на своя колега Лели Оргел, въвеждайки така нареченото второ правило на Оргел – еволюцията е по-умна от теб. Алтернативна формулировка на правилото гласи – еволюцията е по-хитра от Оргел. Дясна кръгла скоба. Дарвин показва как да се изкачим по стълбицата от абсолютното невежество, по думите на неговия вбесен критик, до творческия гений, без да го предпоставяме, макар така да навлизаме в опасна територия, както ще видим след малко. Повечето,
Ако не и всички от все още бушуващите спорове, са свързани с различни аргументи срещу тезата на Дарвин, че може да ни отведе до тук, великолепния свят, в който живеем, оттам, звете на хаоса и пълната непредвидимост, в рамките на наличното време, при това без да се позовава на нищо, освен на слепи и механични алгоритмични процеси като анализираните от самия него. Тъй като приехме да използваме вертикалното измерение на традиционната вселенска пирамида като интуитивна мярка за планомерност, можем да илюстрираме тази критика, използвайки една добре позната измислица – небесна кука, първоначално във въздухоплаването. Въображаемо устройство за прикрепяне към небето, въображаем начин за окачване в небето. Оксфордски речник на английския език. Първата документирана употреба на термина е от 1915 година. Пилот на самолет, който получил инструкция от диспетчера да остане така, в небето, още един час, отговорил, че машината му не е оборудвана с небесни куки. Самото понятие за небесна кука вероятно е свързано с Deus ex machina от древногръцката драматургия, когато второразредните драматурзи откривали, че в пиесата им героите попадат в непреодолима трудност, те често се изкушавали да спуснат някой бог на сцената, който, също като Супермен, да реши проблемите по свръхестествен начин. Възможно е също небесните куки да са съвсем самостоятелно творение на конвергентна еволюция на фолклорните представи. Те биха били изключително полезни, тъй като позволяват да измъкваме тежки обекти от затруднено положение и да ускорим всякакви строителни начинания. За съжаление, те са невъзможни. От друга страна, има и кранове. Те могат да вдигат неща, точно както и въображаемите ни небесни куки. При това го правят по съвсем чистен начин, без да нарушават правилата. Но те са скъпи, трябва да бъдат проектирани и построени от неща, които вече са на лице, а освен това трябва да бъдат поставени на стабилна основа. Небесните куки са магически повдигачи, които нищо не поддържа и нищо не може да поддържа. Крановете не са по-лоши от тях в тази задача, а освен това имат важното предимство да бъдат истински. Всеки, който като мен цял живот е наблюдавал строежи, би трябвало да е забелязал, че понякога, за да бъде издигнат голям кран е нужен малък кран. Би трябвало поне на някои странични наблюдатели да е хрумнало също, че по принцип не е невъзможно този голям кран на своя ред да се използва за улесняване на строежа на още по-голям кран. Използването на един кран за строежа на друг е операция, която рядко се прилага повече от веднъж в реални строителни начинания, но по принцип броят на крановете, които могат да бъдат издигнати последователно по този начин в името на някаква грандиозна задача, по принцип е неограничен. Представете си сега цялото повдигане, което трябва да бъде осъществено в пространството на планомерността, за да се появят всички великолепни организми и други артефакти, които срещаме в нашия свят. От зората на живота, от времето на най-ранните самовъзпроизвеждащи се обекти, е изминат дълъг път както навън, по посока на увеличаване на многообразието, така и нагоре, по посока на умножаване на положителните характеристики. Дарвин ни предлага описание на най-грубия, рудиментарен и тъп процес за повдигане, който можем да си представим ситото на естествения отбор. Чрез най-миниатюрните мислими стъпки този процес малко по-малко, в продължение на хилядолетия, изминава огромно разстояние, или поне така твърди Дарвин. При това в нито една стъпка няма нужда от чудеса, изпратени ни отгоре, една по една, те биват изминавани чрез сурово, механично, алгоритмично катерене, изхождащо от онова ниво, което и било постигнато в предходните фази. Това не изглежда чак толкова неправдоподобно. Може ли наистина да е станало така? Или пък както някога, в самото начало, така и сега, процесът се нуждае от подбутване, изискващо някакъв тип небесна кука? В продължение на повече от век скептиците всячески се опитвали да докажат, че дървиновата идея не върши работа или поне не изцяло. Те се уповавали на някаква небесна кука, търсали я, моляли се да има нещо, което да демонстрира, че неумолимия пресяващ алгоритъм на Дарвин допуска изключения. Често успявали да формулират интересни критики, откривайки празноти в аргументацията или загадки, които поне на пръв поглед изисквали някаква небесна кука, за да бъдат разбрани. Тогава обаче се появявали крановете, а някои от тях били открити от същите тези скептици, които търсели не кран, а небесна кука. Време е да въведем няколко по-прецизни дефиниции. Нека приемем да наричаме небесна кука сила или процес, свидетелстващи за първенството на разума и поради това несъвместими с принципа, че всяка реална или само привидна планомерност в крайна сметка е продукт на лишен от разум или мотиви механичен процес. Обратно,
Крана ще наричам подпроцес или отделен аспект на процес, за който може да бъде показано, че ускорява локално първичния процес на естествен отбор и освен това е доказуемо предсказуем, или ретроспективно обясним, страничен продукт на същия този базов процес. Някои кранове са очевидни и несъмнени, а други все още са предмет на плодотворни изследвания. За да илюстрирам широтата и ползата от това понятие, позволете ми да приведа три твърде различни примера. Днес сред еволюционните биолози е общо прието, че полът е кран. Иначе казано, видовете, които се размножават полово, напредват с по-голяма скорост през пространството на планомерността в сравнение с онези, които се размножават безполово. Освен това по пътя си те могат да се възползват от предимства, недостъпни за безполово размножаващите се организми Халенд 1975. От друга страна, не е възможно това да е основанието за съществуване на полов диморфизъм. Еволюцията не може да надникне напред по пътя си, така че всичко, което е създадено от нея да е от полза, или поне да покрива разходите за конструирането му. Редица учени показаха, че изборът на полово размножаване има огромна пряка цена, така организмите могат да предават едва 50 знак за процент от гените си при всяка генетична трансакция, дори да се абстрахираме от усилията и рисковете, свързани с самото провеждане на такава трансакция. Затова дългосрочните ползи като увеличена ефективност, точност и скорост на модификациите точно онези аспекти, които превръщат пола във великолепен кран сега съвсем без значение за локалните съревнования, определящи кой организъм ще предаде гените си на следващото поколение. Някаква друга краткосрочна полза би трябвало да е поддържала позитивния селективен натиск, превръщащ половото възпроизводство в оферта, която малко видове биха отклонили. Има много убедителни, но взаимно несъвместими хипотези, които може би дават отговор на тази загадка, формулирана за пръв път по изключително убедителен начин от Джон Мейнард Смит Мейнард Смис 1978. Блестящо от фактуалното състояние на изследванията по този въпрос предлага Мат Ридли Ридли 1993. Още по този въпрос ще имаме повод да кажем по-късно. Дясна кръгла скоба. От примера с половото възпроизвеждане научаваме, че е възможно да съществуват мощни кранове, които не са се появили с цел тяхната мощ да бъде използвана, а поради някаква друга причина, въпреки че за да обясним защо са просъществували те би трябвало да се позовем тъкмо на ефективността им. Създаването на кран с цел той да бъде използван се нарича генно инженерство. Хората, които скълъпват рекомбинантни ДНК молекули днес безспорно успяват да се придвижват с гигантски крачки в пространството на планомерността, създавайки организми, които никога не биха еволюирали по стандартния начин. Това обаче не е някакво чудо, след като генните инженери и използваните от тях артефакти сами са продукт на предходни и изключително бавни еволюционни процеси. Ако наистина човешкият вид е единствен по рода си, божествен и недостижим по скицирания от Дарвин път, както твърдят креационистите, то генното инженерство нямаше да бъде кран, то щеше да бъде творение на една огромна небесна кука. Не мисля, че някой генен инженер би погледнал на самия себе си по този начин, но това е логически възможно, макар и да изглежда твърде неправдоподобно. Следната идея не е така очевидно глупава, макар телата на генните инженери да са продукт на еволюцията, техните умове могат да създават нови неща по начин, който е същностно неалгоритмичен и не може да бъде моделиран по алгоритмичен път, затова наистина скоковете на генното инженерство могат да са пример за работата на небесна кука. Този въпрос ще бъде основен предмет на обсъждане в 15-та глава. Един кран с особено интересна история е ефектът на Болдуин, наречен на името на един от своите откриватели Джеймс Марк Болдуин Болдуин 1896, макар приблизително по същото време да е открит от двама ранни дарвинисти Кони Лойд Морган, известен с канона на пестеливостта на Лойд Морган, в Ш. Денет 1983 и Х. Ф. Осбърн. Болдуин е ентусиазиран привърженик на Дарвин, макар да е разтревожен от идеята, че Дарвиновата теория отрежда прекалено незначителна и недостатъчно активна роля на ума в процеса на модифицирането на организмите. Ето защо той се заема да докаже, че животните, благодарение на собствените си хитроумни действия, могат да ускоряват или направляват еволюцията на своя вид. Ето въпроса, който той си задава, как може да стане така, че животните, решавайки някакъв проблем по време на своето съществуване, могат да променят условията, при които протича конкуренцията между собствените им потомци, правейки въпросния проблем по-лесно решим в бъдеще? Така той установява, че в действителност това е възможно при определени условия,
които могат да бъдат онагледени с помощта на следния пример. Друга негова версия е обсъдена в Денет 1991. Да разгледаме популация на даден вид, при чието представители по време на раждането са налице съществени разлики в начина, по който функционира техния мозък. Да приемем, че един от тези начини на функциониране осигурява на съответните индивиди тип поведение, което ги предпазва или по някакъв друг начин увеличава съществено шансовете им за оцеляване. Стандартният начин за представяне на разликите в приспособеността на отделните членове на дадена популация се нарича адаптивен ландшафт с Райт 1931. В тримерните диаграми от този тип височината съответства на нивото на приспособеност. Колкото по-високо е точката, толкова нивото на приспособеност е по-високо, а другите две измерения съответстват на индивидуални особености, в конкретния случай на вариациите в функционирането на мозъка. Всеки тип устройство на мозъка се представя чрез вертикално разположена област, която съответства на дадения генотип. Това, че само една от възможните комбинации има положително значение в сравнение с останалите, лесно може да бъде забелязано в диаграмата, също както лесно можем да видим телеграфен стълб насред пустинята. Както ясно се вижда от фигура 3.1, само един тип е облагодетелстван, останалите, независимо колко близо се намира до него, са практически еднакви от гледна точка на нивото им на приспособеност. Изолиран пик на приспособеността от този тип е като игла в купасено за процеса на естествения отбор, той е практически неоткриваем. Онези индивиди, които са облагодетелствани, в общия случай трудно биха предали своето предимство на потомците си, тъй като в повечето случаи шансът да срещнат партньор със същия генотип като техния е изключително малък. Фигура 3.1. Сега да въведем една незначителна промяна. Да допуснем, че макар отделните организми първоначално имат различен хардуер, детерминиран от техния генотип, тази е от генетичната им рецепта. Както се вижда от разпръснатите стълбове в представещия ги адаптивен ландшафт, те имат способността да напасват или променят хардуера си в зависимост от това, което им се случва в жизнения им път. Казано на езика на еволюционната теория, на лице е пластичност в техния фенотип. Фенотип е окончателното телесно устройство, създадено от взаимодействието на генотипа и околната среда. Едноечни близнаци, отгледани в различни условия, ще имат един и същ генотип, но фенотипът на единия може да е удивително различен от този на другия. Да приемем, че след достатъчно дълго време индивидите могат да придобият устройство, различно от това, с което са родени. Траекториите им в жизненото пространство може и да са съвсем произволни, но индивидите имат вродената способност да разпознават и запазват онези поведенчески особености, които им носят предимство. Тогава онези индивиди, които започват живота си с генотип, близък до носещия адаптивно предимство, т.е. могат да го получат след по-малък брой модификации, е по-вероятно да го достигнат и запазят в сравнение с онези, които са родени с съвсем различно устройство. Този летящ старт в модификационната надпревара може да им даде предимство в ситуация като описаната от Малтус, разбира се, ако съответното предимство е толкова голямо, че онези, които не разполагат с него или го постигнат прекалено късно, се намират в твърде неблагоприятно положение. В популации с такъв тип фенотип на пластичност малките отклонения са в по-изгодна ситуация в сравнение с по-големите. При тях стърчещият насред пустинята телеграфен стълб се превръща в било с стръмни склонове, както е показано на фигура 3.2. В такъв случай онези, които се озоват близо до върха, макар първоначално да са устроени като всички останали, имат по-голям шанс бързо да достигнат облагодетелствана позиция. В дългосрочен план естественият отбор, тази е модификациите на генетично ниво, ще следват или поне ще се съгласуват с насоката на онези модификации на индивидуално или фенотипно ниво при отделните организми, които им носят успех. Фигура 3.2. Според начина, по който описах ефекта на Болдуин, той се позовава на ума в минимална степен или направо го изключва от схемата, нужна е само напълно механичната способност да спреш случайната си разходка тогава, когато се натъкнеш на нещо полезно, тази е минималната способност да разпознаеш малките стъпки напред, да научиш нещо по метода на слепите проби и грешки. Казано на бихейвюристки жаргон, Болдуин открива, че създания, способни на обучение с подкрепление Reinforcement Learning, не само се справят по-добре по-отделно от създания, които са с изцяло вродени способности, техният вид ще еволюира по-бързо поради по-голямата си способност да открива полезни модификации с помощта на околната си среда. Не това е начинът,
по който самия Болдуин описва този ефект. Неговият начин на мислене е твърде далече от бихейвиоризма. По думите на Ричард Е. Този механизъм потвърждава ултрадарвинистките допускания, но въпреки това допуска съзнанието и интелекта да играят някаква роля в процеса на еволюцията. По философските си нагласи и убеждения Болдуин е привърженик на спиритуалистката метафизика. Той чувствал ритъма на съзнанието във Вселената, напипвал пулса му в сферата на органичния живот. Въпреки това разбирали силата на механистичните обяснения на процеса на еволюцията. Р. Е. Ричардс 1987, с 480. Идеята, свързана с това, което тук наричаме ефект на Болдуин, често е била описвана, защитавана и отхвърляна през годините, а в последно време е преоткрита още няколко пъти. В Хинтен енд Науленд 1987. Макар редовно да е описван в учебниците по биология, той обикновено бива отхвърлян поради свръхзастраховане, тъй като се смята, че подозрително напомня на ламаркианската ерес, допускаща възможността за наследяване на придобити характеристики в 11-та глава за подробно обсъждане по този въпрос. Това е изключително забавно, тъй като, както отбелязва и Ричард Е., самият Болдуин разглежда този ефект като приемлив заместител на схемата на Ламарк, какъвто той наистина е. Определено изглежда, че принципът се справя с ламаркизма, същевременно осигурявайки положителен еволюционен фактор, за какъвто дори предани дарвинисти като Лойд Морган отдавна купнели. За метафизично настроените, той показвал, че дори под механистичното дарвинистко одеяние на природата може да бъде открит ум. Р. Е. Ричардс 1987, с 487. Наистина, не ум, ако под това разбираме пълноценен, вътрешно присъщ, изначален ум, който може да играе ролята на небесна кука, а само напълно механистичен и бихейвиористичен ум, който функционира като обикновен кран. И това обаче е нещо Болдуин не открил ефект, който, макар и локално, увеличава мощта на процеса на естествен отбор винаги когато е налице. Той показва как слепият еволюционен процес може да бъде допълнен от известно количество прозорливост в действията на отделните организми, създаваща разлики в приспособеността, върху които в последствие може да въздейства естественият отбор. Това е желана добавка, малък нюанс в еволюционната теория, който елиминира един източник на основателно съмнение и ни позволява още по-добре да вникнем в дарвиновата идея, особено тогава, когато тя бъде отнесена към сложна система от вложени един в друг процеси. Всичко това е типична последица от други дирания и спорове, които предстои да разгледаме. Истинският мотив, интелектуалната страст, която тласка изследванията, е надеждата да бъде открита небесна кука, а успешният спрат разпространението на въздесъщата киселина опасната идея на Дарвин. Им завършек е в това да бъде открито, че същата работа може да свърши и кран. 5. Кой се е страхувал от редукционизма? Редукционизъм е мръсна дума. В резултат стана модерно съвсем по-фарисейски човек да се прави на по-свят от папата. Ричард Докинс Докинс 1982, с 113. Редукционизъм е термин, който често бива подмятан в такива спорове, при това с обидни конотации. Онези, които купнеят за небесни куки, наричат ревностните привърженици на крановете редукционисти и често представят редукционизма като еснавско и безсърдечно учение или дори като интелектуално въплъщение на чистото зло. Също като други оскърбителни определения, понятието редукционизъм няма определен смисъл. Основната идея се отнася до това, че една наука е сводима до друга, например, че химията се свежда до физиката, биологията до химията, а социалните науки до биологията. Проблемът е в това, че всяка теза от този тип може да бъде представена както като тривиално вярна, така и като тривиално погрешна. Според благосклонния прочит е възможно, и желателно, да обединим химията и физиката, биологията и химията и дори социалните науки и биологията. Нали всички общества са съставени от отделни човешки същества, които, в качеството си на бозайници, се подчиняват на същите биологични закономерности като всички останали бозайници? Бозайниците, на свой ред, са съставени от молекули, които се подчиняват на химични закони, а те на свой ред съответстват на физични закономерности. Никой здраво мислещ учен не би отрекал редукционизма в този добронамерен прочит. Събранието на съдиите от Върховния съд е подчинено на закона за гравитацията в същата степен, в която и всяка лавина, тъй като и в единия, и в другия случай става дума за съвкупност от материални тела. Според критичния прочит обаче редукционизмът се стреми да отрече принципите,
теориите, речника и законите на науките от по-висок ред, заменяйки ги с тези на науки от по-нисък ред. В този нелеп прочит редукционистката мечта е да се появят произведения като сравнение между Китс и Шели от молекулярна гледна точка, ролята на кислородните атоми в икономиката на предлагането или обяснение на решенията на Върховния съд по времето на председателството на Ренквист от гледна точка на флуктуациите на ентропията. Вероятно никой не е редукционист в този абсурден смисъл на думата, но всеки би трябвало да е редукционист в нейния благосклонен прочит. Ето защо обвинението в редукционизъм е прекалено неясно и не заслужава отговор. Ако някой ви каже това обаче е редукционизъм, запетая бихте могли просто да отвърнете, що за старомодно оплакване. Какво, за Бога, имаш предвид? Кавичка. За мое щастие мога да отбележа, че в последните години някои от мислителите, на които се възхищавам най-много, формулирах аргументи в подкрепа на една или друга грижливо уточнена версия на редукционизма. В своята Гьодел, Ешер, Бах, когнитивният учен Дъглас Хофстатър включва прелюд и мревежка в Угахавстеттер 1979 с 270 и 5, 30 и 3, 60 и 1, който е химн във възхвала на умерения редукционизъм. Джордж Уилямс, един от влиятелните еволюционисти на нашето време, публикува апология на редукционизма в еволюционната биология Уилямс 1985. Зоологът Ричард Докинс разграничи така наречения от него иерархичен или градуалистки редукционизъм от практически незащитимата версия на тази доктрина Докинс 1986 б. с. 74. В наскоро публикуваната мечти за окончателна теория Винбург 1992, физикът Стивен Уайнбърг включва глава, озаглавена два пъти ура за редукционизма, в която различава безкомпромисния редукционизъм, който е нещо лошо, от компромисния редукционизъм, който справо подкрепя. Ето моята собствена версия по въпроса. Трябва да разграничим редукционизма, който в общия случай е нещо добро, от ненаситния редукционизъм, който не е. В контекста на дървиновата теория лесно можем да поясним разликата между тях. Ненаситният редукционист си мисли, че всичко може да бъде обяснено без помощта на кранове, добрият редукционист вярва, че всичко може да бъде обяснено без помощта на небесни куки. Не е необходимо да правим отстъпки по повод на това, което нарекох добър редукционизъм. Това е просто придържането към научния идеал, изискващ да не улесняваме прекалено задачата си, предпоставяйки от самото начало необясними загадки и чудеса. Друг поглед към този въпрос предлага Денет 1991, р. 33-39. Убеден съм, Уайнбърг би се съгласил, че този тип редукционизъм заслужава не два, а три пъти ура. От друга страна, в желанието си да постигнат консенсус и стремейки се да обяснят прекалено много прекалено бързо, учените и философите често подценяват комплексния характер на изследваните от тях феномени, прескачат цели теоретични нива на обяснение, прибързано опитвайки се да основат всичко по стабилен и спретнат начин върху последната му основа. Това е отличителен белег на ненаситния редукционизъм, който следва да бъде заклеймен тогава, когато прекаленият уклон в тази посока води до изопачаване на изследваните феномени. Само по себе си желанието да редуцираме, обединяваме и обясняваме всичко в рамките на една всеобхватна теория не е по-неморално от диаметрално противоположния стремеж, който е тласнал Болдуин към неговото откритие. Не е грешно да купнееш за прости теории или пък за феномени, които никоя проста или сложна. Запетая теория никога няма да обясни лошо е единствено фанатичното изопачаване на фактите, независимо в коя посока е насочено. Опасната идея на Дарвин е самото въплъщение на редукционизма, обещаващо ни да обедини и обясни практически всичко въз основа на едно великолепно прозрение. Понятието за алгоритмичен процес я прави още по-мощна, тъй като така тя става субстратно неутрална и приложима към почти всичко. Тази идея не зачита никакви материални ограничения, както вече видяхме тя е приложима дори към самата себе си. Най-разпространеното опасение от дървиновата идея е, че тя не просто ще обясни, а ще елиминира така скъпите ни умове, цели и смели. Хората се страхуват, че веднъж след като тази всепроникваща киселина е влязла в контакт с драгоценните монументи на духа, те ще престанат да съществуват, разедени и неразпознаваеми в недостойната да бъде обичана каша, оставена след рушещата ги наука. Това е неоснователен страх. Истинското редукционистко обяснение на тези феномени ще ги запази непокътнати. То просто ще ги разумагиоса, обедини и постави на постабилна основа. Наистина можем да научим удивителни и дори шокиращи истини за тези наши съкровища,
Но освен ако оценката ни за тяхната стойност не се основава на объркване или на погрешни разбирания, как е възможно нарастването на разбирането ни за тях да намали ценността им в нашите очи? По-основателно опасение е, че ненаситната злоупотреба с дървиновия начин на мислене може да ни накара да отречем съществуването на реални нива на реалността, на действителната сложност на реалните феномени. Насочвайки усилията си в погрешна посока, наистина можем да отхвърлим или унищожим нещо ценно. Трябва да се стараем обаче на всяка цена да държим далеч едно от друго тези две опасения. За начало можем да локализираме онези пунктове, в които самата ситуация се представя погрешно. Например, много от недоволните от еволюционната теория са склонни да преувеличават несъгласията между отделните учени, това е просто една теория и има много уважавани учени, които не я приемат, затова има реална опасност да се увлечем, изброявайки им това, което науката е показала. Обсъждайки тези въпроси, ще се натъкнем на действителни научни спорове, които продължават и днес, а също на неустановени еднозначно факти. Няма причина да се опитвам да прикривам или омаловажавам затрудненията от този тип, тъй като както и да бъдат решени те, сме изминали голяма част от пътя до техния отговор тъкмо благодарение на опасната идея на Дарвин. Поне за едно трябва да можем да постигнем съгласие. Дори и конкретната Дарвинова теория за произхода на видовете да бъде отхвърлена от науката, да бъде подложена на съмнение и впоследствие заменена от помощно прозрение, макар и да ни е трудно да си го представим в момента, тя все пак би обесилила необратимо убежденията на всеки разумен привърженик на традицията, чийто изявен изразител е Лок. Тя постига това, разкривайки нови простори пред въображението ни и същевременно разрушавайки илюзиите ни относно аргументи от типа на луковото априорно доказателство за невъобразимостта на сътворението без посредничеството на ума. Преди Дарвинто наистина било невъобразимо, тъй като никой не бил в състояние да приеме такава хипотеза на сериозно. Доказателството е нещо съвсем различно, но свидетелствата в подкрепа на теорията продължават да се трупат, поради което със сигурност вече можем и дори трябва да я приемаме на сериозно. Така че както и да се отнасяте към аргумента на Лок, днес той е точно толкова безполезен, колкото и пачето перо, с което е бил изложен писмено, превърнал се в забележителен музеен експонат, в любопитна реликва, която не върши работа в интелектуалната атмосфера на нашето време. Трета глава, според опасната идея на Дарвин невъзможно планомерността да е продукт на обикновен порядък посредством алгоритмичен процес, който не предпоставя предшестващо наличие на ум. Скептиците се надявали да покажат, че в една или друга фаза от този процес е нужна намесата на услужлива ръка, поточно на услужлив ум, нужна е небесна кука. В опитите си да открият подходяща роля за небесните куки обаче те често се натъкват на кранове продукти на предходни алгоритмични процеси, които усилват действието на първичния алгоритъм на Дарвин и така еволюционният процес става локално по-бърз и по-ефективен, без това да свидетелства за наличието на някакво чудо. Истинските редукционисти приемат, че всяка планомерност може да бъде обяснена без позоваване на небесни куки, а ненаситните редукционисти допускат, че всичко може да бъде обяснено без позоваване на кранове. Четвърта глава, как точно в резултат от историческия еволюционен процес се появява дървото на живота? За да вникнем в споровете относно способността на естествения отбор да обясни произхода на цялата планомерност около нас, първо трябва да се научим да визуализираме дървото на живота. Така ще отстраним някои често срещани заблуди относно неговата форма и ще разпознаем редица от ключовите моменти в собствената му история. Четвърта глава. Дървото на А-живота. 1. Как да онагледим дървото на А-живота? Измирането само е разграничило групите, то по никакъв начин не ги е създало, защото ако всяка форма, която е живяла някога на тази земя, трябваше да се появи отново, макар и да е невъзможно да се даде определение, чрез което да се отличава всяка група, все пак естествената класификация или поне естественото подреждане е възможно. Чарлз Дарвин, Произход, 432. В предишната глава въведохме попътно идеята, че развойната дейност е аналогична на придвижване в рамките на пространство, което нарекох пространство на планомерността. Тогава обаче не разгледахме детайлно това понятие, нито предложихме негова дефиниция. За да скицирам общата ситуация, ще се възползвам от няколко спорни твърдения, които ще се опитам да обоснова по-късно. Тъй като ще боравя свободно с идеята за пространство на планомерността, я трябва да гарантирам уместността на нейната употреба и следвайки примера на Дарвин ще започна обсъждането и по средата, разглеждайки първо някои действителни конфигурации в относително добре проучени пространства.
В следващата глава ще използваме наученото като ръководство при разглеждането на възможни конфигурации, а също на начина, по който определени процеси превръщат възможното в действително. Да разгледаме дървото на живота, онази графика, на която са представени времевите траектории на всички същества, живели някога на тази планета, иначе казано, ветрилото на поколенията в неговата цялост. Правилата, по които е построена тя, са елементарни. Времевата линия на даден организъм започва с раждането му и завършва когато умре, от нея може да тръгват нови линии, тези на неговите потомци, или пък не. Картината, която рисуват времевите линии на потомците на даден организъм, ще имат различен вид в зависимост от няколко отделни факта, дали организмът се възпроизвежда чрез деление, пъпкуване, снасяне на яйца или раждане на живо потомство, а също от това, дали родителският организъм успява да просъществува известно време едновременно с потомството си. Сега обаче няма да се интересуваме от такива дребни подробности. Безспорно е, че цялото многообразие на живота, съществувал на тази планета, изхожда от една единствена точка. Спорно е само това как да открием и опишем по съвсем общ начин различните сили, принципи, ограничения и тази на запетая, които ни осигуряват научно обяснение за неговата цялост. Възрастта на Земята е около 4,5 милиарда години, а първите форми на живот се появяват относително рано. Най-простите едноклетъчни организми, прокариотите, са съществували преди не по-малко от 3,5 милиарда години, а в продължение на около 2 милиарда години след появата им не е имало нищо друго освен бактерии, синьо-зелени водорасли и други просто устроени същества като тях. По-късно, преди около 1,4 милиарда години, настъпила истинска революция, някои от тези прости форми на живот буквално обединили силите си. Това се случило е като някои бактерии от рода на прокариотите проникнали през клетъчните мембрани на други прокариоти и така се появили еукариотите, клетки с едро и специализирани вътрешни структури Моргюлис 1981, наречени органели или пластиди. Ключово нововъведение, откриващо пътя към населените днес региони в пространството на планомерността. Хлоропластите в растенията правят възможна фотосинтезата, а митохондриите, които могат да бъдат открити във всяка клетка на всяко растение, животно или гъба, т.е. във всеки организъм, чието клетки имат ядро, играят ключова роля при обработката на кислорода и ни позволяват да заобикаляме втория закон на термодинамиката, възползвайки се от енергийните ресурси около нас. На гръцки представката Е означава добър. От наша гледна точка еукариотите наистина са крачка напред, тъй като благодарение на комплексния си строеж те са в състояние да се специализират, което в крайна сметка прави възможна появата на многоклетъчни организми, каквито сме самите ние. Втората голяма революция, появата на първите многоклетъчни организми, е трябвало да почака още около 700 милиона години. Веднъж след като многоклетъчните излизат на сцената, историята започва да се развива с ускорен темп. Последващата поява на растенията и животните от папретите и цветята до насекомите, влечугите, птиците и бозайниците води до населването на днешния свят от милиони различни видове. В хода на този процес милиони други видове са се появявали и изчезвали. Със сигурност изчезналите видове са много повече от тези, които се срещат днес. Вероятно на един съществуващ по-настоящем се падат 100 измрели вида. Какъв е общият облик на това огромно дърво на живота, което разпростира своите разклонения в продължение на цели 3,5 милиарда години? Как би изглеждало то, ако можехме да го погледнем през Божиите очи, заменяйки протяжността във времето с тази в пространството? В науката се утвърдила практиката времето да се нанася по хоризонталната ос, като порано се пада вляво, а по-късно вдясно, но диаграмите, използвани в еволюционната теория, са изключение, тъй като при тях времето се нанася по вертикала. Още по-интересно е това, че сме свикнали да използваме два диаметрално противоположни начина за етикетиране на вертикала, с всеки от които върви съответен набор метафори. Можем да се отнесем порано с горе, а по-късно с долу, при което ще имаме начин да онагледим връзката между предшественици и потомци. Дарвин е използвал тази конвенция, говорейки за видообразуването като произхождане чрез модифициране, а също в заглавието на книгата си Произходът на човека и половия отбор, 1871. Аналогично можем да нарисуваме дървото на живота, без да го преобръщаме, така че наистина да изглежда като дърво, при което по-късно появилите се наследници ще представляват разклонения, които израстват във времето от стъблото или корените на дървото. Дарвин е използвали тази конвенция, например в единствената диаграма, включена в Произход на видовете,
Придържал се и към традиционната слова употреба, приравняваща по високо с по-късно. В диаграмите, използвани в днешната биология, двата кръга метафори присъст. Ват, без това да поражда кой знае какви напрежения. Търпимостта към каши от този род не е характерна само за биологията. Семейните дървета най-често се рисуват, като предшествениците се поставят погоре, а специалистите по генеративна лингвистика, наред с много други, рисуват деривационните си дървета наопаки, с корени, разположени в горния край на страницата. Дясна кръгла скоба. Формиране на земята. Фигура 4.1. Тъй като вече предложих вертикалното направление в пространството на планомерността да бъде използвано за количествено измерване на планомерността, така че по-високо да се приравнява на с повече планомерност, трябва да имаме предвид, че в начина на рисуване на дървото на живота, към който ще се придържаме, по-горе е същото като по-късно. Каква и каква би могла да бъде връзката между време и планомерност? Възможно ли е неща, в които има повече планомерност, да се появят порано и постепенно да я загубят? Има ли възможен свят, в който бактериите да са наследници на бозайници, а не обратното? На тези въпроси, питащи за възможното, ще бъде полезно да отговорим, ако за начало се вгледаме повнимателно в това, което в действителност се е случило на нашата планета. Затова нека за сега да се условим, че вертикалното измерение в диаграмите съответства на времето и само на него, като порано се пада в долната част, а по-късно в горната. Следвайки стандартната практика, ще използваме хоризонталното за изразяване на многообразието. Всеки отделен организъм трябва да има своя времева линия, различна от тази на другите, така че дори два организма да са идентични един с друг, включително на атомно ниво, те ще трябва да бъдат отразени чрез успоредни линии в диаграмата. Начинът, по който ще ги подредим обаче, зависи от морфологията, тази е от някаква мярка или набор от мерки, отчитащи разликите в телесния облик на различните организми. Нека се върнем към въпроса, как би изглеждало цялото дърво на живота, ако бихме могли да го обхванем за един поглед. Няма. Формиране на земята. Фигура 4.2. Това е първата от множеството дървовидни графики или дендрограми, които предстои да разгледаме. Разбира се, ограничената разделителна способност на очертанията, нанесени с мастило върху страницата, води до сливането на квадрилиони отделни линии. Съвсем умишлено за сега коренът на дървото ще бъде рисуван неясно, ние все още разглеждаме средната му част, началото му ще бъде тема на друга глава. Ако се фокусираме върху ствола на това дърво и разгледаме някое от разклоненията му, съответстващи на даден момент във времето, ще видим милиарди и милиарди отделни едноклетъчни организми, част от които имат свои потомци, разположени на по-горно разклонение на дървото. В онези ранни дни размножаването ставало чрез пъпковане или делене, по-късно се появило нещо като полово размножаване на нивото на едноклетъчните, но пръскането на цветен прашец, снасенето на яйца и останалите неща от този род трябвало да изчакат революцията, предизвикана от появата на многоклетъчните. Запетая, разбира се, ще наблюдаваме голямо разнообразие и конструктивни промени в устройството на организмите в хода на времето, така че вероятно цялото стъбло трябва да е наклонено, или да бъде разпростряно по-нашироко. Само незнанието ни ли пречи да разделим общия ствол на едноклетъчните на отделни вейки? А може би трябва да добавим различни прекъснати разклонения, които са достатъчно големи, за да бъдат видими, както е на фигура 4.2, маркирайки по този начин различните продължили стотици милиони години експерименти, довели до изчезването на развилите се в резултат от тях едноклетъчни. Формиране на земята. Фигура 4.3. Вероятно е имало милиарди такива провалени експерименти, но сигурно нито един от тях не е отвел особено далеч от първоначалния едноклетъчен образец. Така или иначе, ако се фокусираме върху някакъв дял на стъблото, ще видим изобилен растеж на кратко просъществували алтернативи, както е показано на фигура 4.3, които обаче са незабележими на фона на консервативния тип възпроизводство. Как можем да сме сигурни в това? Причината е, че, както ще видим, вероятността дадена мутация да се окаже по-жизнеспособна от основната тема, като вариация на която можем да я разглеждаме, е пренебрежимо малка. Докато не се появило половото възпроизводство, почти всички клонове на дървото на живота, които можем да наблюдаваме при произволно увеличение, се разклонявали. Изключенията от това правило са забележителни. По време на еукариотната революция, ако знаем къде да гледаме, ще видим бактерия, навлизаща в примитивното тяло на друг прокариот.
В резултат се появява първият еукариот. Неговите потомци имат двойствено наследство, съдържат два напълно самостоятелни набора от ДНК, един на гостоприемника и друг на паразита, чиято съдба е свързана с тази на обитаваната от него клетка. Същото се отнася за неговите наследници, които предстои да се превърнат в полезните митохондрии. Това е едно забележително свойство, проявяващо се в геометрията на дървото на живота на микроскопично ниво много поколения митохондрии, малки живи организми, със собствена ДНК, прекарват целия си живот, затворени между клетъчните стени на по-големи организми, които си имат собствено потекло. По принцип е възможно всичко това да е имало определено начало, но можем и да допуснем, че са протекли много радикални експериментални симбиози от този тип. Моргюлис 1981, достъпен обзор предлага Моргюлис енд Сеген 1986.1.9.8.7. Фигура 4.4. Веднъж след като половото възпроизводство се е утвърдило милиони години по-късно в разклоненията му над определено ниво, ако се фокусираме и разгледаме траекториите на отделните организми, ще видим друг тип пресичане на линиите на отделните индивиди копулация, в резултат от която се пръква многобройно потомство. Полът вероятно е възникнал в резултат от еволюционни промени повече от веднъж, колко точно е трудно да се каже. Както се вижда на фигура 4.4, поглеждайки през микроскопа ще видим, че при половото възпроизводство всеки от потомците се здобива с уникална ДНК секвенция, получена в резултат от процес, извличащ 50 знак за процент от ДНК информацията на единия родител и 50 знак за процент от ДНК информацията на другия родител. По товато се различава от сливането при еукариотите, характерно за което е, че в телата на потомците се запазват два различни набора ДНК. Разбира се, всяка от клетките на потомците си има свои собствени митохондрии, които обаче се наследяват само от единия родител, този от женски пол. Ако сте мъж, то всички митохондрии във вашето тяло се намират в еволюционна задънена улица, те няма да бъдат предадени на потомците ви, които ще се здобият с митохондрии от своята майка. Запетая сега да отстъпим крачка назад, така ще видим, на фигура 4.1. че повечето от траекториите на потомците прекъсват без съешаване или поне без да е налице тяхно потомство. Това е пример за онези затруднени ситуации, за които говори Малтус. Накъдето и да обърнем погледа си, ще видим, че разклоненията на дървото са покрити с къси влакънца, съответстващи на живот без потомство. Невъзможно е да обгърнем с поглед всички точки на разклоняване на дървото на живота, обхващащо цели 3,5 милиарда години, но ако се абстрахираме от подробностите и потърсим по общи зависимости, ще разпознаем някои важни повратни точки. Скоро след началото на многоклетъчната експлозия, започнала преди 700 милиона години, ще видим формирането на два големи дяла царствата на животните и растенията, които заедно с това на гъбите се отделят от ствола на едноклетъчните организми. Ако се вгледаме повнимателно ще видим, че след като те се раздалечат на достатъчно разстояние, вече отсъстват копулации, които обединяват траекториите на отделните им членове. По това време тези групи са станали репродуктивно изолирани, след което бездната между тях продължава да расте. Нови разклонения изваждат на бял свят различните типове, разреди, класове, семейства, родове и видове. 2. Цветово кодиране. На А видовете вър голям ръха от дървото на А живота. Как изглежда един биологичен вид в нашето дърво на живота? Тъй като споровете какво точно е вид и как се появява той все още не са заглъхнали, можем да се възползваме от временно възприетата от нас Божия гледна точка, обгръщайки с поглед цялото дърво на живота. Да видим какво ще се случи, ако опитаме да отцветим представителите на един вид в неговите рамки. Едно е сигурно, така ще се получи един единствен, свързан регион. Нито една група индивиди, независимо колко сходни са те в своя външен вид или морфология, не може да се счита за съставена от членове на само един вид, ако те нямат свои общи предшественици. Вторият важен момент е, че докато не се е появило половото възпроизводство, въпросът за репродуктивната изолация е лишен от смисъл. Това удобно условие е неприложимо в един безполов свят. В онези дялове на дървото на живота, които в миналото или настоящето съответстват на безполово възпроизводство, един или друг тип групиране може да ни заинтересува по една или друга причина, например във връзка с морфологията, поведението или генетичните сходства. Можем дори да решим да наричаме така получената група вид, но това няма да означава, че на групите от този тип можем да поставим ясна граница въз основа на теоретични съображения.
Нека тогава да обърнем вниманието си към полово възпроизвеждащите се видове, които до един се намират на нивото на многоклетъчните. Как да отсветим в червено жизнените линии на членовете на един такъв биологичен вид? Можем да преглеждаме представителите на вида един по един, докато не открием такава негова представителка, която има много потомци. Да я наречем Лулу и да я отсветим в червено. Вместо червен цвят, на фигура 4.5 са използвани удебелени линии. Запетая сега да се преместим една крачка нагоре, отцветявайки в червено всички нейни наследници, те също ще принадлежат на един и същ вид, освен ако не се окаже, че червеното при някой от тях се прелива погоре в две обособени разклонения на дървото. Ако това се случи, то ще знаем, че е протекло видообразование и ще трябва да се върнем назад и да вземем определени решения. Първо ще трябва да изберем дали да оставим един от клоните червен, родителският вид запазва цвета си, а останалите разклонения се разглеждат като нови видове потомци, или да отстраним червеното още тогава, когато се появи първото разклонението, родителският вид е изчезнал, изместен от два нови вида потомци. Ако организмите вляво са същите по външен вид, телесно устройство и навици като съвременниците на Лулу, докато тези отдясно почти до един са кичат с нови рога, снабдени с ципа пръсти или раета по тялото, то е практически очевидно, че трябва да разглеждаме левия клон като продължение на родителския вид, а десния като нова изданка. Ако обаче и в двата клона скоро се появят големи промени, решението как да ги отцветим няма да е лесно. Няма някакви скрити факти, които да ни покажат кое е правилното решение, което разчленява нещата видово на естествените им членове, тъй като гледаме точно там, където би трябвало да има член, но не го виждаме. Видът не е нищо повече от разклонение, включващо размножаващи се смесено организми, а сродникън специфик са чисто и просто онези организми, които заемат един и същ клон на дървото, независимо дали се съществували по едно и също време, или не. В такъв случай изборът ни се определя от прагматични или естетически съображения, неуместно ли е да използваме това название едновременно за този клон и онова негово разклонение? Подвеждащо ли е по една или друга причина да кажем, че дясното, а на лявото разклонение представя новия вид? Фигура 4.5. Същият тип колебания възникват, когато се опитаме да отцветим дървото на живота в посока надолу, включвайки всички предшественици на Лулу. По пътя си няма да срещнем празнини или разклонения и така, ако сме достатъчно упорити, ще стигнем чак до прокариотите в основата на дървото. Ако обаче движейки се надолу решим да отцветим и различните странични разклонения, съответстващи на братовчедите, лелите и чечовците на Лулу, заедно с техните собствени предшественици, то ще отцветим целия клон на Лулу, достигайки момент, когато продължавайки надолу, връщайки се назад във времето, по разклоненията, както е в примера на фигура 4.6, се стига до разливане на червено в съседни клонове, които очевидно съответстват на други видове. Ако спрем там ще сме сигурни, че само представители на вида на Лулу са били отцветени в червено. Може да се твърди, че сме пропуснали някои, които заслужават също да бъдат отцветени, но това си остава спорно, тъй като и тук няма скрити факти, нито пък някакви същности, които да решат въпроса по един или друг начин. Както посочва Дарвин, ако ги нямаше разломите, създадени от времето и измирането на промеждутъчните форми, макар че пак бихме могли да разположим живите същества в някаква естествена подредба на произхождане, нямаше да разполагаме за естествена класификация, нужни са ни големи пролуки между наличните форми, за да прокараме границите между класовете от този тип. Фигура 4.6. В теоретичното понятие за биологичен вид, което предшества появата на Дарвиновата теория, са вложени две основни идеи, че представителите на различните видове имат различна същност и че поради това не могат да се кръстосват. По-късно сме установили, че по принцип е възможно да има две популации, различаващи се само по това, че в резултат от кръстосването им се получават безплодни индивиди и причината е незначителна генетична несъвместимост между тях. Дали това означава, че в случая са налице два вида? Възможно е те да изглеждат еднакво, да се хранят еднакво, да заемат една и съща ниша и да са изключително сходни в генетично отношение въпреки репродуктивната им изолираност. Тогава те няма да се различават достатъчно, за да ги считаме за очевидно разграничими разновидности, но въпреки това ще изпълняват основното условие да бъдат причислени към два различни вида. Всъщност има случаи на сродни криптовидове Cryptic Sibling Species, при които случаят е общо взето такъв. Както вече стана дума, друг краен случай са кучетата,
които са лесно разграничими в морфологично отношение с просто око и са адаптирани към твърде различни условия, но не са репродуктивно изолирани. Къде трябва да сложим границата? Дарвин доказва, че за целите на науката не е нужно да се позоваваме на същности. Налице са убедителни основания да приемем, че граничните случаи са твърде малко вероятни, почти винаги когато има два генетично различни вида, има и изявени морфологични различия, или пък изявени разлики в географското им разпространение, или и двете, което е най-вероятно. Ако това обобщение не беше вярно в общия случай, понятието за биологичен вид нямаше да е толкова важно, но въпреки това трябва да се запитаме колко голяма разлика, освен репродуктивната изолация, е същностно необходима, за да е налице действително междувидово различие едно. Дарвин показва, че въпроси като каква е разликата между вид и разновидност, напомнят за въпроса каква е разликата между остров и полуостров. Точка. Представете си, че виждате остров на по-малко от километър от брега по време на връхната точка на прилива. Ако в най-ниската точка на отлива можете да стигнете до него, без да намокрите краката си, ще бъде ли това наистина остров? Ако построите мост до него, ще си остане ли остров? А ако издигнете солиден насип и прокарате пътека отгоре? Ако прекарате канал по протежение на един полуостров, както при Кейп Код, ще се превърне ли той в остров? Ами ако каналът бъде прокупан не от човешка ръка, а от ураган? Въпросите от този тип са познати на философите, те са свързани с любимите занимания на Сократ, търсенето на дефиниции и лова за същности, преследването на необходими и достатъчни условия за това да бъдеш х. В някои случаи почти всеки е в състояние да прозре безсмислеността на тази задача. Островите очевидно нямат истинска, а в най-добрия случай номинална същност. В други случаи изглежда обаче, че тези въпроси имат действителен научен смисъл и си струва да потърсим техния отговор. Повече от век след Дарвин биолозите, да не говорим за философите на биологията, продължава да спорят как да се дефинира понятието за биологичен вид. Нали все пак учените трябва да дефинират използваните от тях понятия? Това, разбира се, е вярно, но само до някъде. Оказва се, че има различни понятия за вид, които служат на различни цели в рамките на биологията. Онези, които вършат работа на палеонтолозите, е слабо вероятно да са полезни и на еколозите, например, което означава, че няма естествен начин да ги обединим в едно цяло, или да ги сортираме така, че едно да се окаже най-важното и в резултат докажем, че това е понятието за вид. Ето защо съм склонен да интерпретирам тези дебати като проява на остатъчна аристотелианска педантичност, а не като важна черта на биологията като научна дисциплина. Разбира се, това е спорна теза, погледнете обаче Китчер 1984 и Г.С. Вилиемс 1992 за повече аргументи в този смисъл, а също наскоро публикуваната антология Ерешевски 1992, заедно с проницателния отзив за нея Стерелни 1994. Дясна кръгла скоба. 3. Ретроспективни. Коронации, митохондрианата. Ева и невидимите начала. Когато се опитахме да разберем дали наследниците на Лулу принадлежат на повече от един вид, трябваше първо да хвърлим поглед напред и да разберем дали след нея се появяват големи разклонения в дървото на живота, а след това да се върнем назад, ако заподозрем, че в съответния интервал е настъпило видообразуване. Така и не поставихме обаче очевидно важния въпрос кога точно може да се каже, че е настъпило такова събитие. Видообразуването е природен феномен, който има едно интересно свойство. Не можеш да кажеш, че той е настъпил тогава, когато е настъпил. Това става ясно много по-късно. Коронясваме събитието ретроспективно, когато сме установили, че последиците му имат определено свойство. В случая не става дума за епистемичната ни ограниченост, все едно бихме могли да кажем кога настъпва видообразуване, ако разполагахме с по-добри микроскопи, или пък с машина на времето, с която да се върнем назад и да го наблюдаваме в съответния момент от времето. Въпросът е по-скоро в обективния характер на видообразуването. Това не е свойство, което дадено събитие притежава просто по силата на своята локализация в пространство-времето. Други понятия имат същата любопитна особеност. Веднъж прочетох за един комично лош исторически роман, в който през 1802 година един френски лекар се прибира в къщи за вечеря и казва на жена си: «Знаеш ли какво направих днес? Асистирах при раждането на Виктора Юго. Точка. Какво не е наред в тази история?» Или пък да разгледаме свойството да бъдеш вдовица. Една жена в Нью-Йорк може изведнъж да придобие това свойство в резултат от това, че куршум е пръснал мозъка на мъж в Додж Сити, на повече от 1000 км от нея,
В Дивия Запад имало револвер, наричан вдовяче се видал Мекер. Дали конкретен револвер е заслужил този свой прякор не може да бъде установено чрез локално изследване на последиците от действието му. Запетая тук си имаме работа с любопитно свойство, преминаващо мигновено през пространство-времето благодарение на конвенционалното по своята природа брачно отношение, при което се счита, че едно събитие в миналото сватбата, създава постоянно при това формално отношение, което не се влияе от последващи скитания или нещастия, например случайната загуба на брачната хълка или унищожаването на брачното свидетелство. Систематичността на генетичното възпроизводство не е конвенционална, а природна по своя характер, но тя сама по себе си ни позволява да схващаме формално каузални вериги, простиращи се през милиони години, които иначе би било невъзможно да обозначим, посочим или проследим. Така можем да се интересуваме и дори да разсъждаваме строго, борвейки с още по-отдалечени или незабележими взаимоотношения от формалното отношение, което наричаме брачен съюз. Също като брака видообразуването е понятие, което има своето място в спретната и формално определима мисловна система. За разлика от него обаче, то няма конвенционални характеристики от рода на сватбена церемония, хълки и свидетелства, чрез които можем да установим наличието му. По-добре можем да вникнем в този аспект на видообразуването, ако разгледаме един друг пример за ретроспективна коронация в въвеждането на званието митохондриална Ева. Митохондриалната Ева е онази жена, която е най-близък пряк предшественик по женска линия на всеки човек, жив в този момент. Мисленето на тази конкретна жена ни изправя пред затруднения, затова нека просто видим за какво става въпрос. Да разгледаме множеството на всички хора, които са живи в момента. Всеки от тях е роден от една и само една майка, затова да разгледаме множеството на майките на всички хора, които са живи в момента. По необходимост, е по-малко от тъй като никой няма повече от една майка, а някои майки имат повече от едно дете. Да продължим с множеството са на майките на всички майки от множеството В. То е още по-малко. По същия начин можем да въведем множествата да, и тази, на. Те стават все по-малки и все по-малки когато се връщаме назад за едно поколение. Обърнете внимание, че движейки се назад през годините изключваме много жени, които са живели по същото време като членове на съответното множество. Сред тях са жените, които или са умрели бездетни, или това се е случило с тяхното женско потомство. В крайна сметка, трябва да стигнем до множество с само един елемент онази жена, която е най-близкия пряк предшественик по женска линия на всички, които живеят в момента. Това е митохондриалната Ева, наречена така, в Кенетел. 1987, защото митохондриите в клетките ни се предават единствено по майчина линия и затова всички митохондрии във всички клетки на всички хора, които живеят днес, са преки наследници на митохондриите на нейните клетки. Същият логически аргумент води до извода, че по необходимост има и Адам най-близкият пряк предшественик по мъжка линия на всички хора, които живеят в момента. Можем да го наречем гръцки израмазамниджет, Адам тъй като всички гръцки хромозоми се предават по бащина линия точно както митохондриите се предават по дали гръцки израмазамниджет Адам е бил съпруг или любовник на митохондриалната? Почти със сигурност отговорът е отрицателен. Много малка е вероятността тези два индивида да са живели по точно едно и също време. Имайки предвид, че бащинството е свързано с много по-малък разход на време и енергия от майчинството, то е логически възможно гръцки израмазамниджет Адам да е живял доста наскоро и да е бил много ама наистина много зает в спалнята оставяйки Ерул Флин да му диша. По принцип би било възможно това да е общият ни прапрадедо. Това обаче е почти толкова правдоподобно, колкото гръцки израмазамниджет Адам и митохондриалната Ева да са били семейна. Дясна кръгла скоба. Обърнете внимание на съществената разлика между наследството на митохондриалната Ева и гръцки израмазамниджа, Адам всички, ние мъже и жени имаме митохондрии в клетките си, които сме получили от своите. От друга страна, ако сте мъж, то вие имате гръцки израмазаума предадена ви от вашия баща, но повечето или почти всички жени изобщо не разполагат. Митохондриалната Ева наскоро влезе в новините, тъй като учените, нарекли ястова име, вярват, че могат да анализират митохондриалната ДНК на живеещите днес хора и въз основа на това да установят кога и дори къде е живяла тя. Според първоначалните изчисления, тя е живяла в Африка, при това много наскоро преди по-малко от 300 000 години, а вероятно преди по-малко от половината от това време.
Използваните за получаването на това число методи обаче са спорни, а самата хипотеза за африканската Ева може да страда от фатален недостатък. Установяването къде и кога е доста по-трудна задача от установяването, че съществува митохондриална Ева, нещо, в което никой не се съмнява. Да разгледаме част от нещата, които вече знаем за нея, оставяйки на страна всички бушуващи в момента спорове. Знаем, че тя е имала поне две дъщери, чието деца са оцелели. Ако тя имаше само една дъщеря, то тази дъщеря би носила титлата митохондриална Ева. За да разграничим титлата от собственото име, да я наречем Ейми. Ейми е носителят на титлата митохондриалната Ева. Иначе казано, станало е така, че по майчина линия тя е родоначалник на днешните хора. Важно е да не забравяме, че във всички други отношения в нея няма нищо, кой знае колко особено. Тя със сигурност не е първата жена или родоначалник на вида Homo sapiens. Живели много по-рано жени безспорно са принадлежали към нашия вид, макар да е станало така, че те нямат преки потомци по женска линия сред живеещите днес хора. Вярно е също, че митохондриалната Ева вероятно не е била посилна, по-бърза, по-красива или по-плодовита от другите жени по нейно време. За да разберем колко обикновена е била нашата митохондриална Ева, т.е. теми да допуснем, че утре, хиляди поколения след като е живяла тя, се появи изключително агресивен нов вирус, разпространяващ се по цялата Земя и водещ до измирането на 99% от хората в следващите няколко години. Оцелелите, имащи щастието да имат вродена устойчивост към вируса, вероятно ще са доста тясно свързани. Техният най-близък общ предшественик по женска линия, да я наречем ветища жена, живяла стотици или хиляди поколения по-късно от Еми, и короната на митохондриалната Ева ретроактивно ще бъде прехвърлена тъкмо на нея. Тя може да е източник на мутация, която векове по-късно ще се окаже спасителна за нашия вид, но това не е от особена полза за нея, тъй като вирусът, над който ще триумфират нейните гени, не е съществувал по това време. Въпросът е в това, че митохондриалната Ева може да бъде коронована само ретроактивно. Фундаменталната й роля в историята на нашия вид се определя не само от случайните събития по време на нейния живот, а също от други събития, настъпили много по-късно. Колко много случайности са замесени в случая. Ако чичото на Еми не беше я спасил от удавяне, когато е била на 3, никой от нас, с нашата конкретна митохондриална ДНК, която в крайна сметка дължим на нея, никога нямаше да е съществувал. Ако всички внучки на Еми бяха умрели в детството си от гладна смърт, както се случвало с много деца в онези години, съдбата ни щеше да е същата. Можем полесно да разберем странния факт, че короната на митохондриалната Ева е била невидима по нейното собствено време. Ако го съпоставим с практическата незабележимост на онова, с което всеки вид разполага свое начало, ако видовете не са съществували вечно, то цялото време може да бъде разделено по някакъв начин на период преди да е съществувал видах и период след като се е появил. Какво обаче се е случило в точката на преход? Може би ще помогне да разгледаме друга загадка, объркваща голям брой хора. Случвало ли ви се да се запитате, когато чуете нов виц, откъде се е взел той? Ако приличате на почти всички други хора, които познавам или за които поне съм чувал, вероятно никога сам не сте измисляли виц, обикновено предавате, понякога с допълнения, нещо, което сте чули от някой, който го е чул от друг и тази. Но, знаем, че този процес не може да продължава вечно. Шега, отнасяща се до президента Клинтън, например, не може да е измислена преди повече от година и нещо. Кой измисля шегите? Авторите на вицове, за разлика от разказвачите им, са невидими едно. Сякаш никой не може да ги улови на момента, установявайки тяхното авторство. Има дори градска легенда, според която тези шеги се появяват в затвора. Техни автори са затворници, различаващи се от нас опасни и извратени типове, които запълват времето си, измисляйки вицове в техните нелегални цехове за шеги. Нищо подобно. Макар да е трудно за вярване, в действителност шегите, които чуваме и разказваме, са еволюирали от поранни шеги, преправяни и осъвременявани в хода на този процес. В общия случай една шега няма само един автор, авторството й се разпределя между десетки, стотици и дори хиляди разказвачи. Всеки вид застива за миг, когато се появи негова особено актуална или забавна версия, след което отново става латентен, също както се е случило с неговите предшественици. Също толкова трудно е да уловим момента, в който протича видообразуване, при това по съвсем същата причина. Кога е настъпило видообразуване? В повечето случаи,
Вероятно в почти всички случаи биолозите все още спорят колко важни и части са изключенията от правилото, видообразованието е следствие от географското обособяване на малка група или дори на една отделна чифтосваща се двойка, при чието потомство се наблюдават отклонения, водещи до репродуктивна изолация. Това се нарича алопатрично видообразование, за разлика от симпатричното видообразование, при което отсъстват географски препятствия. Да допуснем, че можем да наблюдаваме преселението на групата, поставяща началото на нов вид. Минава време, сменят се няколко поколения. Настъпило ли е видообразуване? Определено не. Преди да се сменят много поколения обаче, няма да научим дали съответните индивиди наистина заслужават да бъдат обявени за родоначалници на нов вид. Няма и не може да има нищо вътрешно присъщо за самите тях, нито дори характерна за отношението между тях и околната им среда особеност, от която да следва, че това са били или по-късно ще станат основоположници на нов вид. Можем дори да си представим един краен и малко вероятен случай, при който една отделна мутация води до репродуктивна изолация след само едно поколение. От друга страна, дали съответният индивид следва да се счита за родоначалник на нов вид или за обикновена грешка на природата зависи не от неговото конкретно устройство или биография, а само от това, което се случва с потомците му, ако изобщо има такива. В Произход на видовете Дарвин не успява да посочи дори един пример за видообразование чрез естествен отбор. Стратегията, която той възприема в книгата си, е да разработи детайлно свидетелствата, че изкуственият подбор от страна на развъдчиците на кучета и гълъби може да доведе до големи различия чрез натрупване на поредица от по-отделно на значителни промени. След това той посочва, че целенасоченият избор от страна на гледачите е несъществен и стърсъците в котилото така или иначе не се ценят особено и затова успява да се възпроизведат по-трудно от своите по-високо ценени сродници и така, без някаква целенасочена стратегия, хората несъзнателно стават част от устойчив процес на модификация. Дарвин привежда чудесен пример с шпаньола на крал Чарлз, който е несъзнателно изменен от времето на този монарх, Произход с 35, което се потвърждава от внимателния анализ на образите на кучета в различни портрети на крал Чарлз. Той нарича това несъзнателен отбор от страна на гледачите и така успява да убеди читателите си в правдоподобността на хипотезата, че е възможен дори по-несъзнателен отбор в отсъствието на хора. Изправяйки се пред критики обаче, той е принуден да признае, че не може да приведе пример за появата на нов вид в резултат от работата на животновъдите. В резултат от усилията им наистина са се появили различни породи, но не и дори един нов вид. Дъкелите и сънбърнарите не принадлежат на различни видове, колкото и да се различават по външен вид. Дарвин признава това, но от друга страна би могъл с право да посочи, че е твърде рано да се каже, дали приведените от него примери свидетелстват за видообразуване в резултат от изкуствен подбор. Миниатюрното кученце на някоя дама може в определен момент да се окаже родоначалник на нов вид, отделил се от Canis familiaris. Разбира се, същият извод се отнася и до появата на нови видове, семейства и дори царства. Голямото разклоняване в дървото на живота, което би било ретроспективно обявено за мястото, в което животните се отделят от растенията, в началото е просто изолиране на два генофонда, което е точно толкова непроницаемо и незабележимо по времето, по което се е случило, колкото и временното разделяне на представителите на една единствена популация. 4. Зависимости, неоснователни. Опростявания и обяснения. Много по-интересни от въпроса как да прокараме между видовите граници са въпросите, отнасящи се до формата на отделните разклонения в дървото на живота, а дори още по-вълнуващи са онези, които касаят формата на празните пространства между тях. Какви тенденции, сили и принципи или исторически събития са им повлияли или са ги направили възможни? Орган като очите се е появявал напълно независимо в дозини различни генетични линии, апарата вероятно само веднъж. По думите на Джон Мейнард Смит, който коментира факта, че някои бозайници се здобиват с рога, но нито една птица няма такива, защо вариациите са ограничени по този начин? Краткият отговор на този въпрос е, не знаем. Мейнард Смит 1986 с 41. За съжаление не можем да върнем назад лентата на живота, да я пуснем отново и да видим какво ще се случи тогава, така че единственият начин да отговаряме на въпросите относно мащабни и експериментално недостъпни зависимости е чрез смел скок в мрака, използващ рискована тактика целенасочено, но лишена от основания опростяване. Тъкмо тази тактика има дълга и успешна биография в историята на науката, макар често да провокира спорове,
тъй като всеки учен има различен праг на търпимост към небрежното отношение спрямо неподатливите на обяснение детайли. Ньютоновата физика е отхвърлена от Айнщайн, но все още е добро приближение за повечето практически цели. Нито един физик не възразява, когато НАСА използва Ньютоновата физика при изчисляването на силите при излитането и орбиталната траектория на космическите совалки, макар че строго погледнато това е съзнателно използване на погрешна теория с цел упростяване на изчисленията. По същия начин физиолозите, и следващи да кажем механизмите, чрез които се променя скоростта на метаболизма, в общия случай отбягват слизането до нивото на сложната физика на субатомните частици с надеждата, че квантовите ефекти се унищожават взаимно или по някаква друга причина и спадат под прага на използваните от тях модели. В общия случай тази тактика се отплаща подобаващо, но никога не можем да бъдем сигурни, че онова, което за един учен е ненужно осложнение, за друг няма да стане ключ към тайните на природата. Възможно е и тъкмо обратното, ключът понякога може да бъде открит, като загърбим детайлите и погледнем общата картина. Веднъж поведох спор с Франсис Крик, повод за който беше въпросът за предимствата и недостатъците на конекционизма направление в когнитивната наука, при което психологически феномени се моделират чрез изграждане на различни по сила зависимости между елементите на изключително нереалистични и пределно упростени невронни мрежи, симулирани от компютър. Доколкото си спомням, Крик заяви, тези хора може и да са добри инженери, но това, което правят, е далеч от истинската наука. Те съзнателно загърбват онова, което вече знаем за взаимодействията между невроните, така че моделите им са съвсем безполезни в качеството си на модели на функционирането на мозъка. Тази критика до някъде ме изненада, тъй като самият Крик е прочут със своя брилянтен опортюнизъм, отвел го до откриването на структурата на ДНК, докато останалите с мъка се придвижвали крачка по крачка по стръмния и тесен път на прецизните теоретични конструкции, основани на опитни данни, той и Уотсън с присъщия си оптимизъм направили няколко смели стъпки в страни и така постигнали забележителен резултат. Така или иначе, бях любопитен докъде ще стигне той в своето отричане. Би ли казал същото за популационната генетика? Част от нейните модели биват презрително определени като генетична турба с топчета Binbacked Genetics, тъй като те изхождат от идеята, че гените напомнят за цветни маниста, нанизани на конец. Онова, което специалистите по популационна генетика наричат ген, или алел в даден локус, съвсем бегло напомня за сложната машинария от кодонни секвенции в молекулата на ДНК, която обикновено именуваме по този начин. Благодарение на тези съзнателни упростявания обаче техните модели стават податливи на изчислителна обработка и им позволяват да открият и потвърдят наличието на общи зависимости в генния обмен, които инак биха били напълно незабележими. От друга страна, ако отчита цялата сложност на изследваната от тях тема, изследванията им биха стигнали до задънена улица. Истинска наука ли е тогава това, с което се занимавате? Крик отвърна, че той също е разсъждавал върху това сравнение и е стигнал до извода, че популационната генетика също не е наука. Аз самият явно съм доста полиберален, което вероятно може и да се очаква от един философ, но си имам и причини за това. Според мен може да бъде убедително доказано не само, че прекалено упростените модели често наистина обясняват това, което трябва да бъде обяснено, но също и че никой по-усложнен модел не може да свърши същата работа. Тогава, когато любопитството ни е насочено към общите зависимости в наблюдаваните феномени, се нуждаем от обяснение, което е ситуирано на точното ниво. В много случаи кое това ниво е достатъчно очевидно. Ако искате да знаете защо непрекъснато се появяват задръствания в определена част от денонощието, то ще си останете все така объркани, след като педантично сте реконструирали редуващите се процеси на управление, спиране и ускоряване, осъществявани от хилядите шофьори, чието различни траектории съвместно създават тези задръствания. Или пък да си представим всички електрони, пробягващи през вътрешността на електронен калкулатор тогава, когато с негова помощ умножим две числа и получим верния отговор. Може и да сте напълно сигурен, че разбирате всяко от милионите микроскопични каузални зависимости в този процес и въпреки това да сте озадачен защо или дори как става така, че винаги получавате верния отговор. Ако това не е очевидно, да си представим някой, решил да си направи доста скъпата шега да конструира джобен калкулатор, който обикновено дава грешен отговор. Той ще се подчинява на същите физични закони като предишния и ще преминава през същата верига от микропроцеси.
Можете да разполагате с пълно обяснение за това как тези два калкулатора функционират на електронно ниво и въпреки това да сте напълно неспособни да обясните изключително интересния факт, че единия от тях дава верни, а другия грешни отговори. Този случай показва какво е глупавото в крайните форми на редукционизъм. Разбира се, че не можете да обясните всички интересуващи ви зависимости на нивото на физиката, или на химията, или на което и да е друго ниско ниво. Това безспорно е вярно за всички озадачаващи феномени като задръстванията и електронните калкулатори. По същата логика можем да предположим нещо подобно и за биологичните феномени. За повече по този въпрос, в Денет 1991 б. Дясна кръгла скоба. Сега да разгледаме един аналогичен въпрос в рамките на биологията, който можете да срещнете във всеки учебник. Защо жирафите има дълъг врат? Има отговор на този въпрос, който би било възможно да бъде прочетен в дървото на живота, ако можехме да го видим с очите си. Всеки жираф има врат за определена дължина, тъй като неговите родители са имали врат за определена дължина и така назад, поколение след поколение. Ако преминем през тези стъпки една по една, ще видим, че дългия врат на всеки отделен жираф ни отвежда, през веригата на дълговратите му предшественици, до още по-далечни предшественици, които изобщо се нямали врат. Тъкмо така е станало, че жирафите имат дълъг врат. Точка. Ако отговорът не ви удовлетворява, помислете си, че вероятно щяхте да бъдете още по-малко доволни от отговор, който включва всички детайли относно индивидуалното развитие и начина на хранене на всеки жираф от всяко отделно поколение. Дясна кръгла скоба. Всяко приемливо обяснение на зависимостите, които наблюдаваме в дървото на живота, трябва да бъде контрастивно защо наблюдаваме тази конкретна зависимост, а не някаква друга или пък дори никаква. Кои са неосъществените възможности, които трябва да бъдат разгледани и как са организирани те? За да отговорим на тези въпроси, трябва да сме в състояние да говорим за възможното, а не само за действителното. Четвърта глава, в невъобразимо разклоненото дърво на живота има общи зависимости, разкриващи преломните събития, направили възможен неговия разцвет. Еукариотната революция и появата на многоклетъчните организми са най-важните от тях, а следващи в списъка са епизодите на видообразуване, които макар и първоначално невидими по-късно могат да бъдат определени като бележащи мащабни разклонения от типа на онова между животните и растенията. Ако науката трябва да обясни зависимостите в цялото това объркващо многообразие, тя трябва да се издигне на по-високо ниво, принужда облегайки се на идеализации, позволяващи ни да видим цялата гора, а не само отделни дървета. Пета глава, разликата между действителното и възможното има фундаментално значение за всички обяснения в биологията. Изглежда е нужно да разграничаваме различни нива на възможност. За щастие Дарвин ни осигурява теоретична рамка за обединен подход към биологичната възможност, интерпретирана като достижимост в Менделовата библиотека, тази е в геномното пространство. За да въведем тази полезна идеализация, трябва да признаем и преодолеем редица затруднения, отнасящи се до връзката между генома и живия организъм. Пета глава. Възможност и действителност. Едно. Нива на възможност. Колкото и много да са начините, по които можеш да бъдеш жив, със сигурност много повече са начините да бъдеш умрял или поне нежив. Ричард Докинс. Докинс 1986-9. Всяка отделна несъществуваща форма на живот може да дължи отсъствието си на две причини. Едната е отрицателния отбор. Другата е, че нужните мутации просто не са възникнали. Марк Ридли. Ридли 1985-56. Да вземем например възможния дебелак, застанал пред вратата, а също възможния плешивец, който стои на същото място. Един и същ възможен човек ли са те или двама? Как да отговорим на този въпрос? Колко възможни хора стоят пред вратата? Повече ли са възможните клющави хора от дебелаците? Колко от тях си приличат? Или пък това, че си приличат, ги прави един и същ възможен човек? Нима няма два различни възможни обекта, които да си приличат? Същото ли е това като да твърдим, че е невъзможно два обекта да са съвсем еднакви? Накрая, дали понятието за тъждество не е просто неприложимо към неосъществени възможности? Уилърт Ван Орман Куайн Квайн 1953-4. Изглежда има поне четири вложени едно в друго нива на възможност – логическо, физическо, биологично и историческо. Най-широка е чистата логическа възможност, която от гледна точка на философската традиция е въпрос само на непротиворечива определимост. Супермен, който лети по-бързо от светлината,
е логически възможен, за разлика от Допермен, който лети по-бързо от светлината, без изобщо да се мести от едно място на друго и затова не е дори логически възможен. На свой ред Супермен не е физически възможен, тъй като законите на физиката твърдят, че нищо не може да се движи по-бързо от светлината. Доста трудности възникват по повод на това наглед елементарно разграничение. Как да разграничим фундаменталните закони на физиката от логическите закони? Например, физически или логически невъзможно е да пътуваме назад във времето? Как да кажем със сигурност дали едно описание, което е привидно последователно от рода на сценария на филма за връщане в бъдещето, не съдържа скрито противоречие, или просто отрицанието на изключително фундаментално, макар и нелогически необходимо, физично допускане? Доста философски теории се занимават с трудности от такъв характер, затова просто ще ги констатираме и ще продължим напред. Супермен полита, като просто подскочи във въздуха и заеме мъжествена поза умение, което със сигурност не е физически възможно. Възможно ли е от гледна точка на физиката обаче да съществуват летящи коне? Стандартният летящ кон, познат ни от митологията, със сигурност никога не би могъл да се отлепи от земята. Това е факт, имащ отношение към физиката, аеродинамиката, а не биологията, но, от друга страна, с достатъчно голям размах на крилете вероятно той би могъл да се задържи във въздуха. Може би това ще бъде доста дребничък кон, чието размери могат да изчислят специалистите по въздухоплаване, отчитайки съотношението между маса и сила, плътността на въздуха и други подобни. Тук ще преминем в третото ниво на възможност – биологичната възможност, тъй като щом включим в разглеждането здравината на костите и полезния товар, който може да бъде издигнат във въздуха от крилете, ще трябва да отчетем аспекти като вътреутробното развитие и растежа, метаболизма и други биологични феномени от този род. Заключението, до което вероятно ще стигнем по този начин, гласи, че летящ кон в реален размер е биологично възможен и доказателство за това е действителността на прилепите. Може би наистина може да има летящи коне, тъй като някога е имало птеродони и различни други създания с размер, доближаващ се до техния. Действителността в миналото или настоящето е еднозначно свидетелство за възможност. Това, което е или поне е било действително, очевидно е възможно, или пък не е така. Уроците, които ни преподава действителността, са трудни за усвояване. Ще бъдат ли жизнеспособни такива летящи коне? Няма ли да е нужно, например, да са месоядни, за да могат да складират и пренасят в тялото си достатъчно енергия? Вероятно, въпреки че има и плодоядни прилепи, само месояден кон би могъл да се отдели от земята. Може такъв месояден кон да се окаже биологично възможен, ако е възможно да еволюира, но може ли такива промени в начина на хранене да се осъществят при онези условия, в които на първо място са се появили коне? Освен това, без да предпоставяме радикална хирургична намеса, може ли произлезлите от обикновените коне летящи коне да имат едновременно крила и предни крака? В крайна сметка, предните крайници на прилепите са се превърнали в техни криле. Възможно ли е еволюционно развитие, в резултат от което костната структура се променя така, че се появява бозайник с цели 6 крайника? Така стигаме до четвъртото ниво на възможност историческата. В далечното минало може би е имало време, когато все още е била открита възможността на Земята да се появят бозайници с 6 крайника, но може и да се окаже също, че още когато в резултат от естествен отбор нашите предшественици с 4 перки са излезли на сушата, четворната архитектура на крайниците е била толкова дълбоко вложена в нашата програма за развитие, че по това време отклонения от нея вече не са били възможни. Дори това разграничение може да се окаже не особено ясно. Подобни промени в фундаменталния конструктивен план на тялото са категорично невъзможни, или са само изключително неправдоподобни, така че те могат да възникнат само в резултат от поредица от събития за астрономически малка вероятност. Изглежда има две нива на биологична невъзможност. Нарушаване на биологичен природен закон, ако изобщо има такива, и нищо повече от биоисторическа обреченост на нереализация. Историческата невъзможност е въпрос на пропуснати шансове. Беше време, когато много от нас се тревожиха от възможността Бари Голдуотър да стане президент, но това не стана и след 1964 година. Опасността да се случи нещо такова намаля съществено. Когато бъдат пуснати в продажба лотарийни билети, това създава възможност за вас, можете да изберете да купите билет при условие, че го направите в съответното време. Купите ли билет, това създава нова възможност за вас, възможността за печалба, но скоро тя отминава в миналото и вече не е възможно да спечелите точно тези милиони долари.
Нима това всеки дневно разбиране за възможностите, поточно за реалните възможности, е илюзорно? В какъв смисъл е можело да спечелите? Има ли значение дали печелившият номер от лотарията е избран след като закупите вашия билет, или пък все още имате възможност да спечелите, имам предвид реална възможност, ако печелившият номер е заключен в подземен трезор още преди билетите да бъдат пуснати в продажба денят 1984? Има ли изобщо такова нещо като възможности? Може ли някога да се случи нещо различно от това, което се случва? Тази ужасяваща хипотеза, идеята, че само действителното е възможно, е наречена актуализъм Ейерс 1968. Неслучайно тя обикновено бива отхвърляна, макар причините за това да се обсъждат редко. Денят 1984 и Луис 1986 с 36-38 предлагат добри основания за отхвърляне на актуализма. Познатите ни и наглед основателни идеи относно възможността могат да бъдат обобщено представени в графичен вид, макар всяка от граничните линии в приведената диаграма да си остава предмет на спорове. Както подсказват въпросите на Куайн, произволните списъци на само възможните обекти има нещо подозрително, но тъй като науката не може дори да изрази, камо ли да потвърди валидността на търсените от нас обяснения, без да прокарва разграничения от този род, едва ли можем просто да спрем да използваме понятия от този род. Когато биолозите се питат дали птица с рога или жираф с раята вместо петна е възможно да съществуват, то разглежданите от тях въпроси показват в обобщен вид онова, което очакваме да установи биологията. След като Куайн е привлякал вниманието ни към този въпрос, можем да бъдем смутени от съмнителните метафизични последици от любопитната теза на Ричард Докинс, че има много повече начини да си мъртъв, отколкото да си жив, макар очевидно той да ни казва нещо наистина важно. Затова трябва да открием начин да преформулираме такива твърдения по начин, който ги прави не толкова съмнителни и има поумерени метафизични импликации. Поставеното от Дарвин по средата начало ни дава точно търсената изходна точка. Първо ще разгледаме отношението между историческа и биологична възможност, надявайки се, че то ще ни подскаже как да подходим с по-обхватните разновидности на възможното. Фигура 5.1. 2. Менделовата библиотека. Аржентинският поет Хорхе Луис Борхес обикновено не бива причисляван към философите, но кратките му разкази им осигуряват изключително ценни мисловни експерименти, голяма част от които са обединени в поразителния сборник «Лабиринти» 1962. Сред най-добрите е въображаемата Вавилонска библиотека, описана в текст, който прилича повече на философско разсъждение, отколкото на литературна проза. За нас Вавилонската библиотека ще бъде изходна точка в търсенето на отговор на изключително трудните въпроси, отнасящи се до обхвата на биологично възможното, затова тук ще я разгледаме подробно. Борхес разказва за мъчителните търсения и разсъждения на група хора, живеещи в огромно хранилище за книги, чийто архитектурен план наподобява кошер, съставен от хиляди, или дори милиони и милиарди, шестостенни въздушни шахти, обградени с ниши, които на свой ред са отрупани с рафтове. Никой досега не е откривал шахта, която да не е обградена от шест съседни, затова хората започват да се питат, нима книжното хранилище е безкрайно? В крайна сметка те стига до извода, че не е, макар и да би могло и да бъде, тъй като по лавиците за съжаление безредно са натрупани всички възможни книги. Да приемем, че всяка книга има 500 страници и всяка страница се състои от 40 ръда с по 50 знака на всеки, така че има по 2000 знака на страница. Всеки знак съдържа една от 100 букви, малките и големите букви на английската и другите използвани в Европа азбуки, заедно с пунктуационните знаци и празното място, отделящо думите. Някъде във Вавилонската библиотека има книга, състояща се само от празни страници и друга, в която има само питанки, а повечето книги са изпълнени с безсмислици поредици от букви, нито правилата на граматиката, нито изискването за смисленост възпрепятстват включването на една или друга книга в библиотеката. При 500 страници и 2000 знака на страница получаваме 1 милион знака на книга, което означава, че във Вавилонската библиотека има 10 000 000 000 книги. Тъй като според настоящите оценки едно има само 10 040 или нещо от този род, частици, протони, неутрони и електрони, в наблюдаемата част от Вселената, Вавилонската библиотека трудно може да се смята за физически възможен обект, но, благодарение на строгите правила, родени от въображението на Борхес, ние все пак можем да я мислим непротиворечиво.
Нима това наистина е множеството на всички възможни книги? Очевидно не, тъй като се ограничаваме до само 100 букви, изключвайки гръцкото, руското, китайското, японското и арабското писмена и по този начин игнорираме някои от най-важните истински книги. Разбира се, библиотеката съдържа превъзходни преводи на всички такива книги на английски, френски, немски, италиански и тази на запетая, както и неизброимо много калпави преводи на всяка от тези книги. Не са забравени книгите с повече от 500 страниците започват в един том и продължават без прекъсване в друг или други. Забавно е да си помислим как ли изглеждат някои от книгите, разпръснати из Вавилонската библиотека. Една от тях е най-добрата възможна, дълга 500 страници биография, разказваща за периода от раждането до смъртта ви. Да я намерите обаче би било практически невъзможно. Пак тази коварна думичка, тъй като библиотеката съдържа неизброимо много други биографии, разказващи живота ви до 10-я, 20-я, 30-я, 40-я и тази на рожден ден и напълно погрешно представящи всички събития след това, при това по неизброимо много различни начини. Откриването дори на една подходяща за четена книга е изключително неправдоподобно. Нужни са ни думи, с които да означим количествените измерители, имащи отношение към горния пример. Вавилонската библиотека не е безкрайна, затова вероятността да откриете нещо интересно в нея в действителност не е инфинитазимално малка. Тези думи съдържат едно познато преувеличение в резюмето си. Дарвин също прибягва до него, неуместно вмъквайки думичката безкрайно. За разлика от него, ние трябва да се стремим да не правим така. За нещастие, всички стандартни метафори астрономическо, като игла в купасено, капка в морето са комично слаби. Никаква действителна астрономическа величина, като броя на елементарните частици във Вселената, или времето след големия взрив, измерено в наносекунди, не би била дори едва забележима на фона на огромните числа, с които боравим тук. Ако един от четивните томове в библиотеката беше толкова лесен за откриване като капка вода в морето, това нямаше да е чак толкова зле. Ако ви поставят на случайно място в библиотеката, то вероятността някога да намерите книга, съдържаща дори едно граматически правилно изречение, щеше да бъде толкова пренебрежимо малка, че описващото я число ще бъде огромно, с голяма буква, или много повече от астрономическо едно. Разбира се, Моби Дик присъства във Вавилонската библиотека, но там можете да намерите и 100 милиона негови фалшиви двойници, различаващи се от истинския Моби Дик по само една типографска грешка. Това не е чак толкова много, но сумата нараства бързо, ако добавим разновидности, които се различават от оригинала с 2, 10 или 1000 грешки. Дори книга с 1000 година типографски грешки, средно около 2 на страница, ще бъде безпогрешно разпознаваема като Моби Дик, а броят на книгите с такъв брой грешки е огромен. Няма никакво значение на коя точно от тях ще попаднете. Така или иначе четивото ще бъде прекрасно, в него ще се разказва същата история, за изключение на наистина пренебрежими и почти неоткриваеми разлики. Разбира се, при някои от тях разликите няма да са чак толкова незначителни. Понякога дори една печатна грешка на точното място може да има фатални последици. Питър де Врис, друг привлекателен за философите автор, публикува роман, който започва с думите «Именувайте ме, Ишмиел». Кавичка. На какво е способна една единствена запетая? Какво да кажем за множеството вариации, различаващи се с само една буква, например «Именувайте се, Ишмиел». Точка. В разказа на Борхес книгите не са подредени по рафтовете, но дори и да бяха, пак бихме срещнали нерешими проблеми в откриването на търсената от нас книга, например същинската версия на Моби Дик. Представете си, че пътувате с космически кораб през галактиката Моби Дик във Вавилонската библиотека. Тя сама по себе си е много, ама много по-голяма от цялата ни Вселена, така че без значение в коя посока ще поемете, дори и да пътувате с скоростта на светлината, в продължение на векове ще виждате само практически неразличими копия на Моби Дик и никога няма да достигнете нещо, което е различно на вид. Дейвид Копърфилд ще е невъобразимо далече в това пространство, макар да е ясно, че има път най-краткия път сред неизброимо много други, който води от едната до другата книга, преминавайки през поредица от типографски промени. Ако поемете по този път, ще бъде практически невъзможно въз основа на локални съображения да определите как да продължите напред към Дейвид Копърфилд, дори и да разполагахте с текстовете на двете книги. Дясна кръгла скоба. Иначе казано, логическото пространство е толкова огромно, че повечето от обичайните ни понятия за място, търсене и откриване,
Както и много други ежедневни практически дейности просто не са приложими към него. Борхес поставя книгите по лавиците в произволен ред чудесен штрих, по повод на който той изказва наистина възхитителни разсъждения, но вижте какви проблеми биха възникнали, ако се беше опитал да подреди книгите в своеобразния си кошер по азбучен ред. Тъй като в нашата версия на разказа има 100 различни знака, можем да обявим някаква тяхна конкретна наредба за азбучна, например, А, Я, В, С, С, запетая за етер голям, за удивителен знак, запетая знак за процент, А, А, Е, Е, Е. След това можем да поставим всички букви, които започват с една и съща буква на един и същ етаж. Тогава библиотеката ни ще бъде само 100 етажа висока, по-ниска от Световния търговски център. Можем да разделим всеки етаж на 100 коридора, по протежение на всеки от които поставяме само книги, чието втори букви съвпадат. Всеки коридор ще съответства на отделна буква и така те също ще бъдат подредени в азбучен ред. По протежение на всеки коридор можем да поставим по 100 лавици, по една за всяка възможна трета буква. Тогава неизброимото множество книги, започващи с мравоядите обичат Моцарт, ще се окажат на една и съща лавица, тази, която съответства на буквата А, която ще се намира в коридора, който съответства на буквата Р и етажа, който съответства на буквата М. Лавицата обаче ще бъде необозримо дълга, затова по-добре да подредим книгите в чекмеджета, поставяйки ги под прав ъгъл спрямо самата лавица. Тогава отново трябва да имаме 100 чекмеждета по едно за всяка четвърта буква. Така можем да скъсим всяка от лавиците до около 100 фута, но пък чекмеджетата ще бъдат ужасно големи и ще се припокриват за онези от съседния коридор и така се оказва, че нямаме повече посоки, в които можем да подреждаме книгите. За да подредим книгите по прегледен начин ни трябва пространство с милион измерения, а разполагаме само с 3 задъващи направленията нагоре-надолу, наляво-надясно и напред-назад. Затова трябва да се преструваме, че сме в състояние да си представим многомерно пространство, всяко от чието измерения е под прав ъгъл спрямо останалите. Можем да мислим такива хиперпространства, дори и да не сме в състояние да си ги представим нагледно. Учените често използват такива пространства, за да представят систематично теориите си. Геометрията на пространства от този род, независимо дали ги считаме за чисто въображаеми, има ясно определени свойства, които са добре изучени от математиците. Можем с увереност да говорим за места, пътища, траектори и обеми, хиперобеми, за разстояния и посоки в такива логически пространства. Сега вече разполагаме с всичко необходимо, за да обсъдим една вариация на Борхесовата тема, която ще нарека Менделова библиотека. Тази библиотека съдържа всички възможни геноми, тази секвенции. Слепия часовникар Докинс 1986, Ричард Докинс описва подобно пространство, което нарича Земя на биоморфите. Неговите разсъждения провокираха моите собствени и нашите изложения се съгласуват добре, макар че аз бих искал да акцентирам върху няколко въпроса, отминати от него с лека ръка. Ако приемем, че Менделовата библиотека се състои от описания на геноми, то тя ще съставлява точно определена част от Вавилонската библиотека. Стандартният код за описване на ДНК се състои от само 4 букви А, С, Г и Т, които означават аденин, цитозин, гуанин и тимин, 4-те типа нуклеотиди, които съставят буквите на генетичната азбука. Всички обхващащи 500 страници пермутации на тези 4 букви се съдържат в Вавилонската библиотека. От друга страна обаче, стандартният геном е доста по-дълъг от обичайните книги. Ако приемем днешната оценка, според която човешкият геном, тази изчерпателното описание на информацията в един отделен човешки геном като вашия собствен, съдържа 309 нуклеотида и би обхванало приблизително 3000 тома от Вавилонската библиотека с обем по 500 страници, ако запазим непроменен размера на книгите. Описанието на генома на коня, летящ или не, на зелето и октопода ще се състои от същите букви А, С, Г и Т, и със сигурност няма да и кой знае по-дълго, затова можем напълно произволно да допуснем, че Менделовата библиотека се състои от всички секвенции, описани в поредици от по 3000 тома, изписани само с тези 4 букви. Дори при такова ограничение ще сме включили достатъчно възможни геноми за нашите цели. Разбира се, твърдението, че Менделовата библиотека съдържа всички възможни геноми, е преувеличено. Също както във Вавилонската библиотека пропуснахме книгите, написани на руски и китайски, така и в Менделовата пренебрегваме,
Привидната възможност да съществуват алтернативни генетични азбуки, например основани на различни в химично отношение конституенти. Ние все още сме по средата, стремим се да вникнем в днешните локални обстоятелства в нашия свят, преди да хвърлим мрежите си понадалеч. Ето защо всички заключения, до които ще стигнем по отношение на това, което е възможно в тази Менделова библиотека, може да се наложи да преразгледаме, щом се опитаме да ги приложим към едно разширено понятие за възможност. Всъщност това е по-скоро силна, отколкото слаба страна на нашата тактика, тъй като ни позволява да не забравяме, че си имаме работа за едно твърде скромно и ограничено понятие за възможност. Една от важните особености на ДНК е това, че всички пермутации на поредиците от аденин, цитозин, гуанин и тимин са приблизително еднакво стабилни от химична гледна точка. На теория те до една могат да бъдат получени в лабораторни условия и веднъж конструирани ще имат практически безкраен живот, точно като книгите в библиотеката. От друга страна, не всяка секвенция в Менделовата библиотека съответства на жизнеспособен организъм. Повечето от тях, дори огромната част от тях, са чиста безсмислица, генетична рецепта, по която не може да бъде получен жив организъм. Разбира се, точно това има предвид Докинс, когато твърди, че има много повече начини да бъдеш мъртъв или нежив, отколкото да си жив. Какъв тип факт е това и защо трябва да бъде така? 3. Комплексното отношение между геном и организъм. Ако се опитваме да напреднем с големи крачки с цената на смели идеализации, то поне трябва да имаме предвид трудностите, които временно оставяме на страна. Според мен има три типа комплексност, които трябва да приемем и наблюдаваме по пътя си напред, дори отново и отново да отлагаме истинското им обсъждане. Първият от тях се отнася до разчитането на рецептата. Вавилонската библиотека предпоставя съществуването на читатели хора, които я обитават. В тяхно отсъствие самата идея за цялата тази съвкупност от книги ще бъде безсмислена със същия успех. Страниците им можеше да бъдат изпъстрени не с букви, а с петна от сладко. Аналогично, ако искаме Менделовата библиотека да има някакъв смисъл, трябва отново да предпоставим читатели, тъй като без тях секвенциите не задават нищо, нито син цвет на очите, нито крила или нещо от този род. Деконструктивистите ще ви кажат, че няма двама читатели на един текст, които да го разберат по един и същ начин, и това без съмнение е вярно. Когато разгледаме връзката между генома и обитаваната от ембриона среда химичната микросреда, както и достъпните за него хранителни вещества, оказващи влияние върху неговото формиране. Непосредственият ефект от разчитането на ДНК, чрез което се създава един нов организъм, е производството на голям брой различни белтъци от готов набор от аминокиселини, които разбира се трябва да са налице някъде наоколо в готовност да се свържат една с друга. Броят на различните възможни белтъци е огромен, кои от тях ще бъдат синтезирани зависи от генетичния текст. Тези белтъци се създават в точно определена последователност и в количество, определено от думите тройките от нуклеотиди, по време на тяхното разчитане. Ето защо, за да е възможно една секвенция да характеризира това, което е предназначена да характеризира, трябва да е налице сложно устроен четец и конструктор, разполагащ с богат запас от аминокиселинни градивни блокове. Това обаче е малка част от целия процес. Веднъж след като бъдат създадени белтъците, те трябва да се свържат правилно един с друг. Процесът започва с една единствена оплодена яйцеклетка, която се дели на две дъщерни клетки, които на свой ред се делят отново и тази на. Разбира се, всяка от тях разполага с копия на цялата ДНК информация, която бива разчитана. Запетая тези новоформирани клетки са различни по вид, в зависимост от това какви белтъци и в каква последователност биват поставени на едно или друго място, и на свой ред трябва да заемат полагащото им се място в ембриона, който продължава да расте в резултат от продължаващото деление, съграждане, реконструиране, модифициране, разширяване и умножаване на клетките в него. Този процес е само отчасти контролиран от ДНК, която по същество предполага, и следователно сама не характеризира, наличието на четец, както и самия процес на разчитане. Да сравним генома с музикалните партитури. Дали записаната партитура на Петата симфония на Бетховен задава еднозначно това музикално произведение? От гледна точка на един марсианец отговорът е не, тъй като тя предпоставя наличието на цигулки, виоли, кларинети и тромпети. Представете си, че вземем партитурата и добавим към нея лист за инструкции и схеми, показващи как да направим и да свирим на всички тези инструменти и изпратим този комплект на Марс.
Така ще направим една стъпка към това по принцип да стане възможно музиката на Бетховен да бъде пресъздадена на Марс. Жителите на тази планета обаче ще трябва да декодират инструкциите, да направят инструментите и след това да започнат да свирят на тях така, както повелява партитурата. Затова романът на Майкъл Крайтън Jurassic Park, 1990, и филмът, който Стивън Спилбърг направи по него, разказват една чисто въображаема история. Дори напълно запазената динозавърска ДНК ще бъде безсилна да създаде динозавър без помощта на четци на динозавърска ДНК, които са изчезнали заедно с самите динозаври. Все пак това са не друго, а яйчниците на динозаврите. Ако имате под ръка жив динозавърски яйчник, тогава той, заедно с динозавърската ДНК, може да произведе друг динозавър, разполагащ с друг динозавърски яйчник и тази на до безкрай. От друга страна, отделно взетата динозавърска ДНК, дори и да е напълно запазена, е само половината, или в зависимост от това как броите по-малко от половината, от цялото уравнение. Можем да кажем, че всеки вид, който някога е съществувал на тази планета, е имал свой собствен диалект, изискващ съответен четец. Различните диалекти обаче имат много общи черти. Изглежда принципите, по които работят генетичните четци на различните видове, са доста сходни. Точно това прави възможно генното инженерство и позволява да предвидим на практика ефекта върху даден организъм от определена пермутация на неговата ДНК. По тази причина идеята стъпка по стъпка да създадем отново четец за динозавърска ДНК е непротиворечива, макар и твърде неправдоподобна. Чрез един литературен полет на фантазията можем да си представим заедно с създателите на филма, че можем да намерим около себе си подходящи четци-заместители, да въведем текста на динозавърската ДНК в четеца на жаба, стискайки палци всичко да се получи добре. Ние също, макар и предпазливо, ще се възползваме от полета на фантазията. Ще разсъждаваме така, сякаш Менделовата библиотека е оборудвана за един стандартен четец, който за еднаква леснина може да произведе и ряпа, и тигър в зависимост от това, коя рецепта подаваме в него. Това е невероятно силна идеализация, но по-късно ще се върнем към въпроса за усложняващите аспекти, свързани с ембриологията и биологията на развитието 1. Какъвто и да е избраният от нас четец, за него огромното множество от секвенции в Менделовата библиотека ще бъде просто обикновена безсмислица. Всеки опит да изпълним рецептата, създавайки възоснова на нея жизнеспособен организъм, скоро ще завърши плачевно. Нищо няма да се промени съществено, ако вместо това си представим, че има милиони различни диалекти, използвани от различни дънкчетци, аналогични на различните реални езици, представени в Вавилонската библиотека. В нея книгите, написани на английски, ще изглеждат като пълни с безсмислици от гледна точка на четците на полски и обратно. Така или иначе обаче, огромната част от томовете ще звучат безсмислено за всички четци. Вземете произволен том. Без съмнение можете да си представите, че той е написан на вавилонски и в него се разказва прекрасна приказка. Въображението е лесна работа, ако не трябва да отчитате всички подробности. Запетая, ако си припомним обаче, че истинските езици трябва да бъдат компактни и употребими на практика, с кратки и лесни за разчитане изречения, предаващи посланието си благодарение на систематичната регулярност на самия език, то можем да бъдем сигурни, че в сравнение с огромното многообразие на текстовете в библиотеката, възможните езици са пренебрежимо малко. Затова за момента можем да приемем, че има само един език, тази е само един вид четец. Второто усложнение, което ще признаем и оставим за по-късно обсъждане, се отнася до жизнеспособността. Тигрите са жизнеспособни сега, при обстоятелствата, които са на лице на нашата планета, но нямаше да са такива в миналото, а освен това е възможно да станат нежизнеспособни в бъдеще. Всъщност същото се отнася и за живота на Земята като цяло. Жизнеспособността е относителна спрямо средата, която обитава даден организъм. Безгодна за дишане атмосфера и подходяща за ядене плячка онези техни качества, които правят тигрите жизнеспособни днес, щяха да бъдат напълно безполезни. Тъй като самата околна среда в общия случай включва други живи организми, жизнеспособността е неспирно изменящо се свойство, подвижна мишена, а не фиксирано свойство. Този проблем става по-лесно решим, ако заедно с Дарвин започнем по средата, предпоставяйки наличните сега обстоятелства и екстраполирайки предпазливо възоснова на тях възможностите в миналото и бъдещето. За сега ще отложим разглеждането на първоначалния момент, който е, или трябва да е, поставил началото на съгласуваната еволюция на организмите и обитаваната от тях среда.
Третото осложнение се отнася до връзката между геномния текст, задаващ определен жизнеспособен организъм, и конкретните характеристики на този организъм. Както вече стана дума няколко пъти, няма елементарна процедура, чрез която нуклеотидните доми да бъдат съотнесени към менделовите гени, предполагаемите носители на спецификациите, както би казал един инженер, за една или друга характеристика. Няма поредица от нуклеотиди, които гласят сини очи, ципа между пръстите на краката или хомосексуалност на някакъв дескриптивен език. Не можем да напишем също плътен и ароматен на езика на доматената ДНК, макар че можем да ревизираме нуклеотидната секвенция на този език, така че да получим поплътни и ароматни домати. Когато признават това осложнение, учените обикновено добавят, че геномът не е описание или инженерен проект на готов продукт, а по-скоро рецепта за неговото построяване. Това не означава, както заключават някои критици, че винаги, или почти винаги, е грешка да говорим за ген за това или онова. Наличието или отсъствието на дадена инструкция в рецептата може да се окаже от голямо значение и какви той да са последиците, те могат да бъдат определени като това, за което е инструкцията, тази е генът. Този момент толкова често бива пропускан от критиците, че си заслужава да спрем за момент и да го разгледаме в детайли. Ричард Докинс е измислил пример, който постига това така добре, че си заслужава да го приведем в цялост. Той подчертава също и значението на второто от изброените от нас осложнения – относителността на жизнеспособността спрямо средата. Четенето е образователно умение за удивителна сложност, но това само по себе си не е причина да сме скептични относно възможното съществуване на ген за четене. Всичко, което е нужно, за да установим наличието на ген за четене, е да открием ген за отсъствието на четене, например такъв ген, който води до мозъчна лезия, причиняваща специфичен тип дислексия. Страдащият от нея може да е съвсем нормален и интелигентен във всяко отношение, за изключение на това, че не е в състояние да чете. Никой генетик няма да е особено удивен, ако този тип дислексия се окаже унаследима по описания от Мендел начин. Очевидно при това положение действието на гена ще се наблюдава само в среда, включваща стандартен тип образование. В преисторията той не би имал забележим ефект, или би могъл да има друг ефект и да е познат на пещерните генетици като да кажем ген, отговорен за неспособността за разчитане на животински следи. При нашите образователни условия същият ген е уместно да бъде наречен ген за дислексия, тъй като тъкмо тя е най-явната му последица. Съответно ген, който води до пълна слепота, също би правил четенето невъзможно, но той няма основания да се разглежда като ген, възпрепятстващ четенето. Причината за това е, че възпрепятстването на четенето няма да е най-очевидната или най-зловредната му фенотипна проява. Докинс 1982, с 23, вж. Също Докинс 1989, рр. 281-282 и Стерлниен Китчер 1988. Непрекият начин, по който групите от кодони триплетите, съставени от нуклеотиди на ДНК направляват градивните процеси, не пречи да говорим за ген за хилио, използвайки типичния за генетиците диалект, но същевременно имайки предвид какво следва да разбираме под тази фраза. Може да се твърди, че има фундаментални различия между пространството на геномите и пространството на възможните организми. Обстоятелството, че ние можем по непротиворечив начин да опишем готовия продукт, да кажем жираф с зелени, а не кафяви петна, не гарантира, че съществува друг рецепта, чрез която той може да бъде получен. Може да се окаже просто, че поради специфичните изисквания, наложени от индивидуалния процес на развитие, не съществува друг конфигурация, която е изходна точка на процес, завършващ с появата на жираф с такива свойства. Вероятно това ви се струва неправдоподобно. Какво невъзможно има в жираф, нашарен с зелени ивици? Зъбрите имат ивици, патиците има зелени пера по главата и следователно в тези свойства, взети сами по себе си, няма нищо невъзможно от гледна точка на биологията. Значи би трябвало да можем да ги вложим едновременно в нашия жираф. Може би точно това си мислите. Не трябва обаче да възлагате особено много на разсъждения от този род. Вероятно също си мислите, че няма нищо невъзможно в едно раирано животно зопашка на точки. Може обаче и да грешите. Джеймс Мъри Морей 1989 е разработил математически модели, които показват, че процесът на развитие, водещ до разпределяне на различните цветове по тялото на животните, лесно би могъл да произведе животно на точки зопашка на раиета, но не и обратното. Това е показателно, но някои биха побързали да добавят,
че не е строго доказателство за невъзможност. Всеки, който знае как да направи малко корабче в бутилка доста сложен номер, би приел, че е напълно невъзможно да напъхаш цяла круша през тясното гърло на бутилката. Това обаче не е така и доказателството са бутилките с ликьор Пайер Вилиемс. Как го правят? Възможно ли е някак разтопеното стъкло да бъде оформено около крушата, без да я обгори? Отговорът е не, бутилките се провисват от дървото през пролетта, за да могат крушите да пораснат вътре в тях. Доказателството, че биологията не позволява пряко да получим някакъв краен резултат, никога не е доказателство за невъзможност. Припомнете си второто правило на Оргел. В своето описание на страната на биоморфите Докинс подчертава, че незначителни съвсем минимални промени в генотипа, рецептата, могат да доведат до поразително големи промени в фенотипа, индивидуалния организъм, получен от нея, но той като че ли подминава една от важните последици от този факт. Ако една малка промяна в генотипа може да доведе до големи промени в фенотипа, то при наличните правила за тяхното съотнасяне може да се окаже, че промеждутъчни фенотипни форми просто не съществуват. Да вземем следния крайно съзнателно неправдоподобен пример. Сигурно си мислите, че ако някакъв звяр може да има 20 или 40 см бивни, то няма нищо противно на разума в идеята, че той може да има и 30 см бивни. Може да се окаже обаче, че правилата за правене на бивни, които са част от цялостната му генетична рецепта, не допускат такъв случай. Въпросният вид може да е принуден да избира между бивни, които са с 10 см по-къси, или с 10 см по-дълги. Това означава, че аргументите, изхождащи от инженерни допускания относно това, което лесно устройство е оптимално или най-доброто възможно, трябва изключително внимателно да се възползват от допускането, че това, което изглежда интуитивно достъпно или възможно, в действителност е постижимо в пространството на планомерността на конкретния организъм, имайки предвид начина, по който той разчита своята собствена рецепта. Това ще бъде основна тема в глави 8, 9 и 10. Дясна кръгла скоба. 4. Натурализиране на възможността. С помощта на Менделовата библиотека можем да решим или поне да разгледаме в единен план някои упорити проблеми, свързани с биологичните закони, а също с въпроса какво е възможно, невъзможно и необходимо в света. Спомнете си, че трябва да сме наясно с това, тъй като ако се стремим да обясним какви са нещата, това предполага разбиране за това какви биха могли да бъдат, трябва да бъдат или е невъзможно да бъдат те. Сега вече сме в състояние да въведем едно ограничено понятие за биологична възможност. Хе биологично възможно ако и само ако хе случай на достижим геном или определен аспект на неговите фенотипни продукти. Достижим откъде? Чрез какъв процес? Проблемът е в това, че трябва да определим изходна точка в Менделовата библиотека, както и начин да пътуваме в нея. Да допуснем, че тръгваме от там, откъдето сме днес. Тогава първо ще говорим за това, което е възможно сега, иначе казано, в близкото бъдеще, използвайки средствата за пътуване, които в момента са достъпни за нас. Ще считаме за възможни всички действителни съвременни на нас видове с присъщите им свойства, включително онези, които те притежават благодарение на отношенията им с други видове и присъщите на тях свойства, заедно с всичко онова, което може да бъде получено чрез пътуване, изхождащо от тази позиция, което се основава или само на естествения ход на нещата без човешка намеса, чрез такива изкуствени кранове, каквито са техниките на традиционното животновътство, или например хирургията, или чрез някакъв въображаем нов похват на генното инженерство. Все пак, както ние хората, така и всичките ни хитринки са просто един от продуктите на днешната биосфера. Ето защо биологично възможно е да хапвате свежа пайка на Коледа през 2001 година. Тогава и само тогава, когато поне един случай на пуешкия геном е произвел желаните фенотипни ефекти на време, за да може да се състои вечерята. Биологично възможно е преди да умрете да си направите разходка, покачени върху Птеранодон, тогава и само тогава, когато на време се появи технология тип Jurassic Park, която позволява на този тип геном да получи експресия. Без значение как задаваме параметрите на пътуването, получаващото се в резултат понятие за биологична възможност ще има едно важно свойство. Някои неща ще се окажат по-възможни от други, иначе казано, по-близко разположени в многомерното пространство на търсене, или по-лесно достижими. Неща, които бихме приели за биологично невъзможни само преди няколко години, например растения, светещи в тъмното благодарение на това, че в тях са вложени гени на светулка, днес са не просто възможни, а съвсем действителни. Възможно ли е да съществуват динозаври през гсивек?
Средствата да достигнем до там от тук са разработени в такава степен, че поне можем да измислим доста добър сценарий по този въпрос, прибегвайки минимално до полети на фантазията. В случая там означава онзи дял на Менделовата библиотека, в който дървото на живот е спряло да лъкатоши преди около 60 милиона години. Дясна кръгла скоба. Какви са правилата, които регулират пътуването през това пространство? Какви правила или закони ограничават типа на отношенията между геномите и техните фенотипни прояви? До този момент боревехме единствено с логическа или математическа необходимост от една страна и законите на физиката от друга. Иначе казано, предпоставяхме, че знаем какво представляват логическата и, чисто, физическата възможност. Това са сложни и спорни въпроси, които в случая могат да бъдат заскобени, като просто приемем някакво конкретно разбиране за тези понятия и след това развием конкретна теория за биологично възможното в този контекст. Например, законът за големите числа и законът за гравитацията се считат за валидни безусловно, винаги навсякъде. Заскобевайки физическите закони можем просто да кажем, например, че всички различни геноми са физически възможни, тъй като от гледна точка на химията те остават стабилни, веднъж щом бъдат получени. Заскобевайки логиката, физиката и химията, можем да изберем и друга изходна точка. Можем да изберем момент преди около 5 милиарда години и да се запитаме какво е било биологично възможно тогава. Отговорът е немного, тъй като преди тигрите да станат възможни, на Земята е трябвало да се появят еукариоти, а след това и растения, насищащи атмосферата с кислород, както и много други неща. От нашата гледна точка можем да твърдим, че тигрите всъщност са си били възможни през цялото време, макар в началото възможността им да е била далечна и незначителна. Една от ползите от този начин на схващане на възможността е, че той е съгласуван с разбиранията ни за вероятното и по този начин ни позволява да заменим категоричните твърдения относно възможното с твърдение за относителната отдалеченост, която в повечето случаи е това, което е наистина важно. Категоричните твърдения относно биологично възможното е практически невъзможно. Уф, пак тази дума, да бъдат оценени като истинни или не, така че това не е голяма загуба. Запетая, както видяхме по повод на Вавилонската библиотека, няма голямо значение до какъв извод ще стигнем по въпроса дали е възможно по принцип да открием определена книга в нейното огромно пространство. Има значение само това, което е практически постижимо, независимо от това, към какво понятие за вероятност решим да се придържаме. Тази дефиниция за възможност определено не е стандартна и дори не принадлежи към някакъв стандартен тип определение за възможност. Идеята, че някои неща са по-възможни от други, или по-възможни погледнато от тук, отколкото от там, противоречи на едно класическо схващане на термина, поради което някои философски настроени критици биха казали, че това просто не е дефиниция на понятието възможност, какво то и да означава в действителност то. Други философи са формулирали понятия за относителна възможност, преди всичко Луис 1986, с 10 и запетая, но аз не искам да влизам в тази дискусия. Ако не съм дефинирал понятието за възможност, така да бъде. Тогава да приемем, че това е понятие, с което предлагам да заменим понятието за възможност. Може би всъщност няма реална теоретична необходимост от идеята за биологична възможност, чието приложения изискват категорична присъда, да или не. Вероятно степените на достижимост в пространството на Менделовата библиотека са всичко, което ни е нужно и те ни вършат далеч по-добра работа от еднозначната версия. Би било добре, например, да имаме някакъв метод за ранжиране на следните от гледна точка на биологичната им възможност: 4 кг домат, живеещо във водата куче, летящ кон, летящо дърво. За много философи това няма да е достатъчно. Техните възражения са съвсем основателни. Ако ги разгледаме накратко, ще стане по-ясно какво точно твърдя. Първо, не е ли порочен кръг да дефинираме възможността чрез понятието за достижимост? Нима второто не предполага първото, което означава, че не можем да дефинираме едното чрез другото? Запетая, не съвсем. Истината е, че така оставяме несвършена работа. Просто ще призная това, преди да продължа напред. Приехме, че разполагаме с понятия за физическа възможност и за момент го заскобихме. Схващането ни за достижимост предпоставя, че тази физическа възможност, каква той да е нейната същност, оставя някакво място за маневриране, някакви отворени пътища, а не само един път, в пространството. Иначе казано, ние изхождаме от допускането, че нищо не ни спира да изминем някой от пътищата, които от гледна точка на физиката остават отворени. Поставените от Куайн въпроси,
разгледани в началото на тази глава, привлякоха вниманието ни към проблема, свързан с броенето на недействителни възможни обекти. Едно от предимствата на предложеното тук тълкуване на биологично възможното е, че благодарение на произволната формална система, наложена ни от природата в нашия регион, можем да изброим различните нереализирани, но възможни геноми. Броят им е огромен, но все пак крайни сред тях няма два, които да са съвсем еднакви. По дефиниция два генома се различават, ако в някой от няколкото им милиарда локуси има два различни нуклеотида. Запетая, в какъв смисъл нереализираните геноми са реално възможни? Единствено в следния смисъл, ако бъдат формирани, те ще бъдат стабилни. Дали обаче някакво стечение на обстоятелствата ще направи така, че те наистина да бъдат формирани, е съвсем друг въпрос, препращащ към темата за достижимостта. Можем да сме сигурни, че повечето от геномите в този набор от стабилни възможности никога няма да бъдат формирани, тъй като топлинната смърт на Вселената ще прекрати градивните процеси, преди да е постигнат съществен пробив в тази посока. Две други възражения срещу нашия анализ на биологично възможното също заслужават да бъдат чути. Първо, не е ли той безобразно геноцентричен, след като основава всички разсъждения на тема биологично възможното върху достъпността на един геном за друг в рамките на Менделовата библиотека? Нашият подход към биологичната възможност открито пренебрегва и съответно имплицитно третира като невъзможни създания, които не са крайна точка на някое разклонение в дървото на живота, такова, каквото го познаваме днес. Тъкмо това е великото обединение в биологията, което Дарвин открива. Освен ако не си въобразим спонтанно сътворение на нови форми на живот чрез вторично творение, или, според светската версия, предпочитана от философите, космическа случайност, то трябва да приемем, че всичко в биосферата е плод на дървото на живота, ако не на нашето, то на друго, с негови собствени релации на достижимост. Джон Дон твърди, че никой човек не е остров, а Дарвин добавя, че същото се отнася за мидите и за ръпите. Всяко възможно живо същество е генетично свързано чрез неизброими нишки с други живи същества. Обърнете внимание, че това остава в сила, независимо от това какви чудеса на технологиите ще се появят в бъдеще, при условие, че както вече стана дума самите технологии, техните средства и методи също намерят своето конкретно място в дървото на живота. Не е кой знае каква допълнителна стъпка да добавим и извънземните форми на живот при условие, че те също са плод на дърво на живота, вкоренено, също като нашето, в някаква материална основа, която не предполага чудеса. Този въпрос ще разгледаме в седма глава. Дясна кръгла скоба. Второ, защо трябва да третираме биологичната възможност различно от физическата? Ако допуснем, че физичните закони определят границите на физически възможното, защо да не опитаме да дефинираме биологичната възможност посредством законите на биологията? В седма глава ще разгледаме физичните закони и физическата необходимост. Междувременно разликата между двата случая ще ни се стори голяма. Запетая, много биолози и философи на науката твърдят, че съществуват биологични закони. Нима предложената дефиниция ги изключва? Или ги обявява за излишни? Не, не ги изключва. Тя допуска да се твърди, че определен биологичен закон е валиден в пространството на Менделовата библиотека, но прехвърля тежкото бреме на доказателството върху онзи, който твърди, че съществуват биологични закони, различни от тези на математиката и физиката. Да разгледаме например тази. Нар. Закон надолу. Законът надолу твърди, че еволюцията е необратима. Но, няма причина, поради която да е невъзможно общите еволюционни тенденции да променят посоката си. Ако при елените известно време е налице тенденция към формиране на големи рога, нищо не пречи по-късно да се наблюдава тенденция към намаляване на рогата. Законът надолу е твърдение относно статистическата неправдоподобност дадена еволюционна траектория да бъде проследена два пъти, или дори само веднъж, в двете посоки. Една отделна мутация лесно може да бъде компенсирана. При голям брой мутации обаче математическото пространство на всички възможни траектории става толкова огромно, че вероятността две траектории да достигнат до една и съща точка е пренебрежимо малка. Няма нищо тайнствено или мистично в закона надолу, нито пък нещо, което следва да проверим експериментално. То е елементарно следствие от законите на теорията на вероятностите. Докинз 1986 С. 94. Не липсват кандидати за званието несводим биологичен закон. Много хора твърдят, например, че съществуват закони на развитието или закони на формата, които налагат ограничения върху отношенията между генотип и фенотип.
Съвсем скоро ще разгледаме този въпрос. Още сега обаче можем да видим някои от най-характерните ограничения на биологично възможното не като закони на биологията, а като същностни свойства на геометрията на пространството на планомерността. Точно както законът надолу, или закона на Харди-Вайнберг за генните частоти, който е чисто и просто друго приложение на теорията на вероятностите към биологията. Да вземем случая с рогатите птици. Както посочва Мейнард Смит, такива няма и ние не знаем защо. Възможно ли е причината да е, че съществуването им е изключено от някакъв биологичен закон? Нима е невъзможно да съществуват рогати птици? Нима те ще бъдат нежизнеспособни в произволна среда? Или пък просто няма път от тук до там и това е следствие от ограничеността на процеса на декодирането на гените? Както вече стана дума, ограниченията, които наблюдаваме при процес като този, са твърде строги, но пък не трябва да залитаме в крайности. Въпросните ограничения могат да се окажат неуниверсални, а временни и локални, подобно на компютърния феномен код двойнове ерата гръцки, който обсъжда Сеймур Пейпърт. Горният ред от букви в стандартните клавиатури съдържа поредицата код двойнове ерата гръцки. За мен това е символичен израз на начина, по който технологията твърде често се оказва надвигател на прогреса, а негова пречка. Тази конкретна наредба има само историческо, но не и рационално обяснение. Тя е въведена в отговор на проблем, възникнал някога по повод на пишещите машини. Техните клавиши често блокирали и затова на някой му хрумнало да минимизира проблема като раздели онези клавиши, които често били използвани един след друг. Веднъж възприета, тази идея залегнала в милиони пишещи машини. Социалната цена на промяната не разтвала поради факта, че толкова много пръсти вече се били научили да пробягват по код двойнове ерата гръцки. Така тя оцеляла въпреки съществуването на други, по рационални системи. Пепорт 1980, 33, 1. Неотстранимите ограничения, на които се натъкваме във вътрешността на Менделовата библиотека, може и да изглеждат като универсални природни закони, погледнати от нашата ограничена гледна точка, но гледани отвън те може и да ни се сторят като локални условия, подлежащи на историческо обяснение. Ако това е така, то ни трябва точно ограничено понятие за биологична възможност и в случая ще бъде погрешно да се домогваме до идеала на универсалната валидност. Както вече стана дума, това не изключва съществуването на биологични закони, а само прехвърля бремето на доказателството върху онези, които твърдят това. Междувременно, това ни осигурява и теоретична рамка, позволяваща описването на обширни и съществени класове от зависимости, които откриваме в нашата биосфера. Пета глава, биологично възможното е най-добре да се разглежда от гледна точка на достижимостта, от някаква конкретна позиция, в Менделовата библиотека, тази е в логическото пространство на всички геноми. Това понятие за възможност интерпретира взаимната свързаност на отделните разклонения в дървото на живота като фундаментален аспект на биологията като наука, без да предрешава въпроса дали съществуват биологични закони, ограничаващи по някакъв начин достижимостта в него. Шеста глава – развойната дейност, осъществявана от естествения отбор успоредно с действителните траектории в огромното пространство на възможното, подлежи на измерване, поне до известна степен. Сред важните аспекти на това пространство са решенията на проблеми, които неизменно са привлекателни и съответно са предсказуеми, също като принудителните ходове в шаха. Това обяснява някои от интуитивните ни идеи относно оригиналността, откритията и изобретенията, а също прояснява логиката на дървиновите изводи по повод на миналото. Съществува едно обединено пространство на планомерността, в което оставят следа процесите на биологичната и чисто човешката креативност, които при това използват сходни похвати. Шеста глава. Нишките на действителното. В пространството на планомерността. Едно. Дъра е и креткова и повдигана ви. Пространството на планомерността. Действителните животни, обитавали някога Земята, са малка част от животните, които теоретично биха могли да съществуват. Тези реални животни са продукт на изключително малък брой еволюционни траектории в генетичното пространство. Огромната част от теоретично допустимите траектории през животинското пространство отвежда до невъобразими чудовища. Реалните животни са пръснати тук-там из това множество от хипотетични чудовища и всяко от тях си има собствено място в генетичното хиперпространство. Всяко реално животно е заобиколено от незначително по обем струпване от близки съседи, повечето от които никога не са съществували, но малка част от тях са негови предшественици, потомци или братовчеди.
Ричард Докинс Докинс 1986-73. Действителните геноми, съществували някога, са изключително малко под множество на комбинаторно възможните геноми, също както действителните книги в библиотеките по света са изключително малко под множество на книгите във въображаемата Вавилонска библиотека. Проучвайки последната, ще бъдем поразени от факта, че е изключително трудно да характеризираме категория, която да не включва изключително много книги, колкото и изключително малка да е тя на фона на цялото. Множеството на книгите, съдържащи граматично правилни изречения в английския език е огромно, но все пак пренебрежимо. Малко, а множеството на годните за четене и смислени книги е огромно, но все пак пренебрежимо малко негово подмножество. Пренебрежимо малко, но все пак огромно множество книги, скатано в него, е множеството на книгите, в които се разказва за хора на име Чарлз, а в рамките на това множество, макар и изключително трудно да бъде открито, е огромното множество на книгите, които имат претенцията да разкажат истината за Чарлз Дарвин, а също огромното, но пренебрежимо малко подмножество на онези сред тях, които са написани в петостишия и тази на... Броят на действителните книги за Чарлз Дарвин е огромен, но не и огромен, затова никога няма да стигнем чрез описания по-горе процес на ограничаване до него, такъв, какъвто е днес, или в 3000-та година, като просто добавяме нови и нови ограничения. За да стигнем до истинските книги, трябва да се позовем на историческите процеси, довели до тяхната поява, на всички наглед незначителни детайли. Същото се отнася до действителните организми с техните реални геноми. Не са нужни биологични закони, за да предотвратим това повечето от физическите възможности да се превърнат в действителности, елементарните стечения на обстоятелствата обикновено обясняват достатъчно. Единственото основание всички ваши недействителни лели и чечовци никога да не се появят, е, че вашите баби и дядовци са нямали достатъчно време и сили, да не говорим за склонност, да реализират повече от няколко съседни генома. Сред многото недействителни възможности някои са или поне са били повъзможни от други. Иначе казано, появата им е повероятна от тази на другите просто защото те са съседи на реални геноми, само на няколко стъпки разстояние от гледна точка на случайния процес, който съставя нов геном въз основа на родителските, или пък различаващи се в само няколко пункта, които можем да разглеждаме като грешки в процеса на копиране. Защо те не са се реализирали? Няма причина. Това просто не се е случило. След това, когато действителните геноми, които е станало така, че са се реализирали, започнат да се отдалечават от първоначалната си позиция в пространството на пленумерността, вероятността онези нереализирани възможности да се реализират е ставала все по-малка. Били са на косъм да станат действителни, но моментът за това е отминал. Ще имат ли и друг шанс? Възможно е, но е много неправдоподобно, имайки предвид огромния размер на пространството, в което пребивават. Какви са силите, които определят разбягващите се траектории? Движението, което се получава в отсъствието на външно въздействие, се нарича случайен генетичен дрейф. Може би си мислите, че след като е случайен, той в общия случай ще е лишен от последствия и в отсъствието на селективен натиск ще произвежда отново и отново едни и същи геноми, но самият факт, че в едно огромно пространство, да не забравяме, че той има милион измерения. Запетая е реализирана крайна извадка, неизбежно води до натрупване на отстояние между действителните геноми, до което се свежда законът надолу. Основната теза на Дарвин гласи, че когато силата на естествения отбор бъде приложена върху това случайно лъкатушене, освен дрейф ще има и повдигане. Всяко движение в пространството на пленумерността може да бъде измервано, но движението при случайен дрейф винаги остава странично, то не води до съществен напредък. Разглеждано като развойна дейност, той напразно и води до натрупване единствено на типографски промени, но не и на пленумерност. Всъщност нещата са дори още по-зле, тъй като повечето мутации, разглеждани като печатни грешки, са неутрални, а почти всички останали са зловредни. В отсъствието на естествен отбор дрейфът неизбежно води до спад в пространството на пленумерността. Ситуацията в Менделовата библиотека е точно като тази във Вавилонската. Повечето типографски промени в Моби Дик може да се очаква да са неутрални на практика незабележими за повечето читатели. Сред малкото, които имат някакво значение, повечето увреждат текста, влошават качеството и съгласуваността му, правят го по-трудно разбираем. Да разгледаме обаче разновидност на играта на Питър де Врис, при която целта е да усъвършенстваме текста чрез една единствена типографска промяна. Това не е невъзможно, но никак не е лесно.
Тези ни интуиции за стигането до някъде, за увеличаването на планомерността, за изкачването в пространството на планирането са силни и добре познати. Надеждни ли са обаче? Не са ли заблуждаващо ни наследство от предървинисткото разбиране за планомерността, като изхождаща от Бога Творец? Каква е връзката между идеите за планомерност и прогрес? Сред еволюционните теоретици няма съгласие по този въпрос. Някои биолози са изключително педантични и полагат големи усилия да избягват в собствените си работи алюзиите за планомерност и функция, а други изграждат цялата си кариера върху функционалния анализ на нещо, орган, начини за набавяне на храна, репродуктивни стратегии и др. Точка. Някои биолози смятат, че може да се говори за планомерност и функция, без да предпоставяме някаква съмнителна теория за прогреса. Други не вярват в това. Нанесъл ли е Дарвин смъртен удар на телеологията, както възкликва Маркс, или пък е показал как трябва да бъде емпирично изяснено рационалното значение на природните науки, както твърди отново Маркс, по този начин гарантирайки уместността на използването на функционални или телеологически идеи в науката? Дали планомерността е нещо, което може да бъде измервано, макар и непряко или неточно? Парадоксално, скептичната нагласа по повод на тази възможност в действителност подкопава най-силния източник на критики срещу дарвинизма. Както стана дума в трета глава, най-мощното предизвикателство срещу него неизменно приема следния вид. Достатъчно мощни и ефективни ли са описаните от Дарвин механизми, за да свършат цялата работа в наличното време? За каква работа става дума обаче? Ако въпросът се отнася само до безцелния дрейф в типографското пространство на възможните геноми, то отговорът ще бъде очевиден и не будещ съмнение да налице е повече от нужното за това време. Скоростта, с която случайното блуждаене натрупва чисто типографски различия, може да бъде изчислена. Така ще получим фиксирана горна граница, а както биологическата теория, така и наблюденията показват, че в действителност еволюцията протича с много по-ниска от тази горна граница скорост. Онези продукти, които впечатляват скептиците, не са самите низове ДНК, а удивително сложните, комплексни и планомерно устроени организми, чието геноми са тези низове. Анализирането на геномите, абстрахиращо се от създадените въз основа на тях организми, не позволява да отчетем онзи аспект, който ни интересува в случая. То напомня за стремежа да дефинираме разликите между добър и страхотен роман въз основа на относителната частота на срещането на отделни букви в произведенията от единия и другия тип. Трябва да анализираме целия организъм заедно с обитаваната от него среда, за да можем изобщо да поставим въпроса. Както установява Уилям Пейли, истински впечатляващо е изобилието на удивително находчивите и гладко функциониращи материални структури, изграждащи телата на живите същества. Когато преминем на нивото на целия организъм, отново откриваме, че изброяването на съставните му части не дава отговор на въпросите, които ни занимават. Какво е количественото съотношение между комплексността и планомерността? Помалкото е повече, твърди архитектът Лудвиг Мис ван дер Рой. Да разгледаме известния извънбордови двигател British Sea Eagle, който е истински триумф на простотата, а дизайнът му следва принципа, че нещо, което го няма, не може да се счупи. Искаме да сме в състояние да отчетем и дори да измерим, ако това е възможно, съвършенството на дизайна, проявяващо се в точния тип простота. Кой обаче е точния тип? Освен това, кое дава повод за търсене на прости решения? Те не винаги са за предпочитане, понякога повечето е повече. Освен това, онова, което прави British Sea Eagle така удивителен е, че представлява изключително елегантно съчетание на комплексност и простота. Никой не би се възторгвал по същия начин и не би имал основания, от едно гребло например. Ще можем да вникнем в проблема, ако разгледаме случаите, в които протича конвергентна еволюция. Както често се случва, изборът на краен, макар и въображаем пример, ще ни помогне да установим кое е наистина важното. В този случай често за предпочитане е да разгледаме пример, отнасящ се до извънземни форми на живот. Някой ден той може да премине от сферата на въображаемото в тази на фактите, ако мрежата сети, продължаваща търсенето на извънземен интелект, най-накрая успее да го намери. Ако животът на Земята е плод на цял куп случайности, ако самото му съществуване е плод на щастлива случайност, какво можем да кажем за живота на други планети в Вселената? По отношение на тях бихме могли да постулираме редица неща, при това за убеденост, която граничи със сигурност. На пръв поглед те могат да бъдат поставени в две групи, отнасящи се съответно до необходимото и очевидно оптималното. Нека първо да се спрем на необходимостта. Всяка форма на живот, където и да се намира тя,
се състои от създания за автономен метаболизъм. Някои хора биха казали, че това е вярно по дефиниция. Определяйки живота по този начин, те могат да изключат вирусите от списъка на формите на живот, запазвайки бактериите в него. Може и да са налице достатъчни основания за такъв постулационен подход, но смятам, че по-ясно ще вникнем в значението на автономния метаболизъм, ако го интерпретираме като същностно, макар и не необходимо условие за възникването на онази комплексност, която е нужна за блокиране на разяждащото действие на втория закон на термодинамиката. Всички комплексни макромолекулни структури проявяват склонност да се разпадат в хода на времето, освен ако не са част от отворена система, способна да черпи материал отвън и с негова помощ да се възобновява. Ето защо въпросът от какво живеят, може би получава силно разминаващи се отговори на различните планети, но той сам по себе си не е израз на геоцентричен, още по-малко антропоцентричен начин на мислене. Какво да кажем за зрението? Знаем, че очи са се появявали много пъти, макар зрението да не е необходимо за живота на Земята, тъй като растенията се справят чудесно и без него. От друга страна, може да се формулира убедителен аргумент, според който, ако даден организъм иска да разшири метаболитните си възможности посредством самостоятелно движение, и ако средата, в която протича това движение е прозрачна и светлопроводима, а освен това в нея наистина проникват светлинни лъчи, то тъй като самостоятелното движение е много по-ефективно, от гледна точка на самозащитата, метаболизма и репродукцията, в случай, че движещият се организъм е направляван въз основа на информация за отдалечени обекти, която може да бъде натрупвана с висока точност и при ниска цена посредством зрението, то придобиването на зрение е доста добро решение. По тази причина не бихме се изненадали, ако на друга планета, с прозрачна атмосфера, открием способни на самостоятелно движение организми с очи. Причината е, че очите са очевидно ефективно решение на пределно общ проблем, пред който често се изправят придвижващите се метаболитни системи. Както показва примерът с кодвоинове ерата гръцки, очите може би не винаги са достъпно решение, макар да осигуряват очевидно рационален изход от един пределно абстрактен конструктивен проблем.